втора част. Този съд се занимава с закона, младежо, не с справедливостта. Оливер Уендъл Холмс младши. 9. Самсон и Далила. Лайза не слушаше спора. Безпокоеше се за Грег, който бе тръгнал към летището на път за Сан-Франциско. Казай, че ще спре в Бодега Бей, за да целуне баба си и да хапне нещо свястно. След това щеше да тръгне по крайбрежната магистрала на север към Медончино. Телефонът на Джо не беше отбелязан в Калифорния. Грег, както и адвокатите на ищците, го бе търсил във всичките 50 щата и на няколко острова. Не знаеше и адреса му, но бе уверен, че самият Дрейтън иска да бъде открит. Само от него. Защо иначе щеше да праща писмата, на всяко от които имаше марка и щемпел от Медончино? Докато работеше в сервиза на Атлантика, Грег обикаляше около механиците, слушаше разговорите им, но си държеше устата затворена. Един от старшите механици бе пътувал на запад и се бе отбил от Дрейтън, но така и не каза къде е домът му. Старият Джо е хванал боите, каза една вечер контролерът. Бяха седнали в една таверна в Майами Спрингс. Къщи ли боядисва? Попита един от по-младите механици. Рисува. Седи по цял ден на някоя скала и рисува океана. Не е ли глупаво да не сложиш поне няколко кораба в картината? Нито кораби, нито лодки. Само вълни и скали. Джо почти не продума. Рисува и си пива Джак Даниелс от половин литрова бутилка. Медончино. Скали. Океанът. Нямало да е трудно да открие Дрейтън, бе и казал Грег. После я целуна с усмивката на млад и невинен човек и тръгна към вратата. Почакай. Извика тя. Бе обзета от ужас и не знаеше как да постъпи. Искаше да го предупреди за опасността. Възможно бе Шанг да е наел някого да следи Дрейтън. Загубена работа беше да смята, че някакъв стар пияница ще разреши мистерията, с която нито агентите от ФБР, нито Националната дирекция по безопасност на транспорта се бяха справили. Трябва да ти кажа нещо. Тя сграбчи Грег за рамото и го погледна в тъмните очи, които толкова приличаха на тези на баща му. Той поклати глава. Какво да му кажа? Искам да си призная истината, но какво ще си помисли за мен? Да. Попита той след малко. Обичам те. Пази се. Той смръщи вежди, целуна я по челото и си тръгна. Лайза се опита да се съсредоточи върху делото, но мислите й отново блуждаеха. По-късно Труит щеше да им възложи задачите по делата за проучване, включени в декемврийския списък. Бяха над 10. Но за мен е едно единствено. Дори не помисли за проучванията по другите дела, делото на Федералната комисия за комуникации, дебата по статистическите данни от преброяването на населението. Единственото, което имаше значение, беше Лабах срещу Атлантика Airlines и преди да привлече гласа на Труит, трябваше да получи задачата си. Не желаеше и за миг да помисли какви щяха да бъдат последствията, ако не й възложиха делото. Нямаше да може да убеди съдията, ако го получеха Джери или Вик. Тогава трябваше да се изправи срещу Шанг, перспектива, при която се вцепеняваше от паника. Лайза обмисляше дали да не поиска открито делото от Труит, но това можеше да бъде прието зле. Съдията балансираше интересните дела с безинтересните и така даваше на всеки от сътрудниците си прекрасен пример. Вече им бе заявил, че не желая да се правят опити да му се влияе. Тя виждаше как Труит говори от мястото си в края на скамейката. Излъчваше естествено очарование и остър интелект. Имаше бърз ум и лукаво изражение. Беше човек с повече от необходимия магнетизъм и привличаше жените, без да прави специални опити за това. В един свят, в който жабите се мислеха за принцове, той бе един от малкото, които не съзнаваха колко са привлекателни и желани. Не е ли вярно, че сестрата от спешното отделение във вашата болница ще бъде обвинена в криминално престъпление, ако говори на испански с някой пациент? Попита Труит. Строго погледнато, да, призна адвокатът и повлече крака към катедрата. Акцентът му издаваше южно-тексаско възпитание. Дори апандиситът на пациента да е пукнат и освен испански той да не разбира друг език, сестрите и лекарите трябва да му говорят на английски, така ли е? Засечка. Малко прекали, помисли си Лайза. Адвокатът се покашля в желанието си да печели време. Блеенето на жертвеното агне при вида на ножа. Да, но в такъв случай едва ли ще има съдебно преследване. Не това е грижата ни, нали така? Труит се канеше да нанесе убийствения удар.
Ние се занимаваме с законността на изискването, според което обществените работници са задължени да говорят само на английски, докато са на работа. Добре. Какъв непреодолим или наложителен щатски интерес обслужва това поразително ограничение на свободния изказ? От мястото си в галерията на адвокатите сътрудници, седнала между две мраморни колони, Лайза наблюдаваше как шефът ѝ приковава безпомощния щатски адвокат. Хвърли поглед към главния съдия. Уитингтън си въртеше палците и гледаше сам Труит. Тримата сътрудници и шефът им бяха обсъждали делото по време на сутрешното заседание. Лайза бе пледирала сам да не монополизира разпита. Само щеше да вбеси главния съдия. Виктор Васкес и Джери Клайн се бяха изсмели типично по-мъжки, сякаш делото можеше да се реши с остроумие. Не я слушайте. Умоляваше Клайн. Давайте. Да, покажете на всички, че Уитингтън и 8-те джуджета ги няма вече, подкрепи го Васкес. Че върховните съдии вече пеят на нов глас. Недорасли шушумиги. Тези мъже непременно трябва да рият земята и да си окачат рога, та да покажат своята мъжественост. Штатската комисия гласува закона за задължението да се говори само на английски след референдум, заяви адвокатът. Той не бе на повече от 35 години, висок мъж с дълги крайници и груби движения. Носеше син костюм и ботуши от змийска кожа. Вероятно ходеше на лов за пътпадъци, за патици или за глигани, или за каквото ловуваха в Тексас. Законът представя волята на хората английският да бъде задължителен, за да запазим нашето наследство и традициите си. Труит плъзна поглед от адвоката към Лайза. Усмихна се и тя забеляза игриви пламъчета в очите му. Не го прави. Не им показва и колко си умен. Звучи странно, че тъкмо в Рио Гранде, Труит иронично наблегна на думите Рио Гранде, където са се скитали испанските конквистадори и където дори и днес 40% от населението е от испански произход, английският език е наследство и традиция. В галерията се разнесе смях. Главният съдия погледна гневно и размаха чукчето, но не го удари. Труит очевидно се забавляваше от хихикането в залата и не му обърна внимание. Мъж на място. До нея Джери Клайн се гърчеше от удоволствие. От другата и страна Вик Васкес прошепна на испански. Браво, шефе! Останалата част от сутринта мина бързо. Следващото дело бе искът на Синия кръст срещу тютюнопроизводителите за възстановяване на медицински разходи. Ответникът бе подал жалба срещу искането на ищеца да се разкрият свръхсекретните формули за производството на цигари. Не съществува ли понятие като търговска тайна, бунтеше главният съдия на адвоката на ищеца. Трябва ли Кока-Кола да издава формулата си всеки път, когато я съдят? Трябва ли госпожа Филдс да издаде рецептата за сладкишите си на свой конкурент? За Лайза въпросът определено бе непоследователен, тъй като ищецът бе заявил, че формулите са необходими, за да се докаже, че производителите на цигари си играят с нивото на никотина, с цел да бъдат пристрастени пушачите, но такъв си беше шефът. Вдигаше много шум за нищо. След обяда дойде ред на проверката за конституционното съответствие на изискванията на акта Брейди, според който щатската полиция трябва да проверява квалификацията на всеки купувач на оръжие. Денят завърши с вълнуващите дебати около закона, постановяващ, че кабелните телевизии са задължени да поддържат местните станции. Адвокатът бе с късо сако и раиран панталон. Той пламенно излагаше доводите си, че законът трябва да предпазва малките телевизионни станции от финансова разруха. Лайза седеше тук, в двореца на закона, във величествена съдебна зала с драперии в червено и златно, спуснати към 24 юнийски колони от мрамор от Сиена. Стените бяха покрити с испански мрамор, а подът под килимите бе от италиански и африкански мрамор. Мраморни фризове обточваха горната третина на стените, гравирани фигури се вглеждаха в публиката. Едната фигура бе на красив богоподобен мъж, седнал гологръд на трона си, вероятно законодател от някое древно общество. Гръдният му кож бе покрит с ясно очертани мускули и Лайза си представяше, че това е сам Труит, властен, благороден и сексапилен. Изпадна в мечтание, сам я държеше в силните си ръце. Още в началото разбра, че потиска чувствата си. При всичко, което ставаше, как бе в състояние да чувства нещо. Но фактът бе на лице. Щом го погледнеше, в сърцето избухваше искра. Щом чуеше плътния му глас, си представяше как съблича черната му тога и той остава гол като мраморния бок.
Затвори очи и скръсти крака. Притисна плътно бедрата си едно в друго. Топлина, породена от фантазията й, се надигна в нея като прилив. Това е лудост. От мен се очаква да го прелъстя, аз съм обзета от страст, като ученичка. Опита се да отхвърли тази мисъл. Да се приближава до троид бе рисковано. Така или иначе, нищо нямаше смисъл, ако не й възложеше делото на Атлантика. Беше въпрос на живот и смърт. Сам, трябва да взема делото на Атлантика. Трябва. Би желала да можеше да сподели защо. Съдията не би се изплашил. Представи си как хваща Шанки го прави на пихтия. Видът на чудовището, обляно в кръв и съкрушено, я успокои. Но Троид беше съдия, човек, който вярваше в правото и закона. Ако някой те тормози, ще бъде задържан. Това не важеше за улицата. Ако беше още в Тендерлойн, в света на Тайки Клъб, би могла да потърси някой също толкова жесток като Шанк, но тя отдавна се бе разделила с подземния свят, а в новия имаше само книги, досиета и думи. Все неща, които не можеха да я предпазят. Дори да станеше чудо и Шанк да изчезнеше, на негово място щеше да се появи друг. От думите на Макс бе разбрала, че криминалното семейство на Коширо е добре организирано, добре финансирано и добре въоръжено. Трябваше сама да се погрижи за себе си, да получи делото, а след това и сам Троид. Огледа мраморната зала. На друг фриз бе изобразен мъж, който се бори с змия. Нежността и изяществото не бяха сред най-изразените характеристики на алегоричните фигури в съда. А ако тук е райската градина, аз ли съм змията? Тя отново насочи вниманието си към Троид. Живият съдия бе нейната цел, а не някоя мраморна фигура. Мъжът, чието рамене изпълваха тогата. Сам Бам Троид, така го наричаха жените в Харвард. Лайза отново се унесе в мечти. Този път си представи шефа си като Самсон, разперил ръце и крака между колоните, носещ цялата тежест на сградата. В такъв случай аз съм Далила. След първото заседание Троид доста се бе окрутил, не се държеше превзето и не се перчеше като пълн. Гуендолин Робинс, една от двете съдийки в състава, доминираше по време на разпита по делото за оръжието. Безбръчкана, добре облечена и пушеше като комин, светска дама от Тексас, която се забавляваше да си прави солени шеги на гърба на бившия си съпруг, достолепен петролен магнат. Робинс открито поддържаше ограниченията на акта Брейди. Застанал на противната страна, главният съдия вадеше душата на държавния адвокат, Къртис Бракстън, единственият чернокож съдия, сякаш подкрепеше Робинс. Бракстън бе умерен консерватор, който бе третият младши член на състава, назначен преди сам Троид и Виктор Смол, бивш главен държавен адвокат от Мейн. Беше консерватор-републиканец и рядко казваше по някоя дума по време на заседание или дело. Всички съдии бяха облечени в еднакви черни тоги, само главният съдия се перчеше с 4 златни нашивки на всеки ръкав. Поради съществуващото от години подреждане на съдиите до главния съдия, ляво, дясно, по старшинство, Бракстън и Троид седяха един до друг. По време на делото за абортите Лайза мерна как сам подава бележка на Бракстън, който се усмихна, написа нещо в отговор и му я върна. Троид я прочете, прикри усмивката си, свие на топка и я захвърли в месинговия плювалник зад себе си. Държат се като шестокласници, помисли си Лайза. Един ден си играеха на топка, а на следващия заседаваха във Върховния съд. А тя се чувстваше два пъти по-стара от годините си. Лайза знаеше, че Троид харесва Бракстън и го нарича генерала. Двамата тренираха заедно в гимнастическия салон и се хранеха на една и съща маса в съдийската столова. Преди да влезе в армията, Бракстън бе играл в колежа баскетбол, благодарение на което бе попаднал в университета, а след това бе станал главен адвокат на прокурора. Преди да бъде назначен за съдия във Върховния съд от предишния републикански президент, бе работил като шеф на прокурорските адвокати в университета на Вирджиния, а след това, като главен държавен адвокат на армията. На 33 години Бракстън още имаше плосък като дъска кореми и изправена стойка. Ако се докопам до гласа на Троид, дали той ще може да убеди и Бракстън? Лайза огледа и другите съдии, за да проследи динамиката в разпределението на гласовете. Старшият съдия Гуидо Тарази с равно подстригана сива брада, бе бивш адвокат на Съединените щати от Нью-Йорк, много по-консервативен от главния съдия и доста по-умен от него. Уилям Хъбс бе нисък и плешив, кривоглед. Беше признат майстор в бриджа.
Имаше забележителната способност да се позовава на решения, взети на предишни дела, но за съжаление ги свързваше погрешно с текущите. Пауел Маклеод бе проправил пътя си от Федералния щатски съд в Калифорния до 9-ти окръжен апелативен съд. След успеха на консерваторите бе посочен за съдия във Върховния съд от президента Рейгън. Обикновено подкрепеше гласа на главния съдия. Най-либерална между съдиите бе Дебора Каплан, дребна жена, учен, която по време на адвокатската си практика в няколко дела бе защитавала правата на жените да правят аборт. Нямаше начин Атлантика да спечели нейния глас. Нито този на Гуендолин Робинс. Въпреки напредничавите си и борчески възгледи, тя щеше да застане на страната на вдовиците и сираците. След като направи тази преценка, Лайза се съсредоточи върху шефа си. Независимо от направените проучвания, имаше още неизвестни. Трябваше да разбере кои са слабите му страни. Може би това бе нейната магическа сила, да достига до същността на всеки мъж, като анализира провалите му. Замисли се за Макс. Питаше се защо не изпитва омраза към него поради това, че я въвлече в тази бъркотия. Може би защото той бе единственият и приятел, нейният галантен рицар в лимузина. От първата нощ, която прекараха заедно, винаги й бе помагал. Аз съм танцорка, господин Лонакър, не съм проститутка. Господи, току-що сме се любили, аз го наричам господин Лонакър. Беше 17 годишна. Макс бе влязъл в клуба и бе пъхнал 20-тачка под жартиерите й. Лайза бе само от 3 седмици там, но вече бе преживяла всички отвратителни неща. Ти трябва да станеш актриса. Аз съм продуцент. Ето ти моята картичка. Аз и приятелите ми искаме да дойдете с нас на празненството. Можете да ни се доверите. Имаш малки цици за стриптизьорка, но няма значение. Аз харесвам малки цици. Макс беше различен. Три нощи не я докосна. Бакшишите продължаваха, но той не я покани да излязат. Дори получи няколко точки награда, защото и каза, че е умна. Беше срещала достатъчно хора, за да знае, че не всички са толкова честни. На четвъртата вечер той и каза, че ще се прибира у дома си в Майами. Попита я в колко часа свършва работа. Против правилата на клуба е да си определяме срещи с клиенти, каза му тя. Крие твърде много опасности. Ако някое момиче се предложи на някого, дори и без условия, и ако мъжът е ченге, могат да ни отнемат лиценза за продажба на спиртни напитки. Той настояваше много любезно и накрая тя прие. Покани я да пие на два върха на Марк, а след това да вечерят в някое изискано заведение, да хапнат морски охлюви или да опитат китайска храна, или да посетят някое модно местенце в Ембаркадеро за равиоли с раци и сос от арпаджик и джинджифил. Сос от арпаджик и джинджифил? Това не бе подправка, която слагаха на двойните хамбургери, които момичетата хапваха след работа в денонощните закусвални, където отделяха 1-доларовите банкноти от 10-тачките и 20-тачките. В 3 часа навън я чакаше лимузина. Вътре бе Макс, пред него стоеше из студена бутилка Дом Периньон. Шофьорът ги закара до усамотено място, откъдето можеха да виждат моста Голдън Гейт, над който бавно се спускаше мъглата. Колите, които се движеха по него, бавно губеха очертанията си. Не беше Тасмания, но бе много близо до представата и за нея. Стояха там, отпиваха от шампанското и говореха. Макс и разказа за мечтите си. Беше собственик на въздушна спедиторска фирма на летището в Майами. Правеше добри пари, но искаше повече. Искаше собствена авиокомпания и след постановлението на правителството за отмяна на държавното управление на авиокомпаниите можеше да започне собствен бизнес, като вземе самолети на лизинг, наеме механици, пилоти. И продължи да говори цялата нощ, докато зората не отсвети мъглата в ярко червено и оранжево, а косата й не блесна в пламтящо червено или поне той и каза така. Господи, колко си хубава! Той я хвана за ръката точно след изгрева. Бяха минали 4 часа, а той не я бе докосвал. Ти за какво мечтаеш? Попита я. На какво се надяваш? Къде искаш да бъдеш след 5 години? Лайза не знаеше. Никой не я бе питал. До тогава живееше ден за ден. Плановете й се простираха до края на седмицата. Искаше да си купи обувки, които не правят пришки. Искаше кожена мини пола с месингов цип. Искаше съблекалня с работеща туалетна, апартамент без хлебарки и приятел, който да не я бие. Колко глупаво. Колко тъжно. Аз не мечтая, призна тя. Със сигурност не е така.
Само трябва да открием мечтите ти и след това да ги превърнем в действителност. Ние. Първо лице, множествено число. Тя никога не бе използвала ние. Отидоха в неговата хотелска стая в Фермонт Нобъл Хил. Заведе я до леглото. Беше по-нежен и по-внимателен от Крукет. Макс искаше да се държи добре с нея. И го направи. Поръча пресен портокалов сок, горещо кафе и яйца по-бенедиктински. Казай, че ще се върне при нея, и тя знаеше, че казва истината. Макс направи само една грешка. Докато си събираше нещата, които не бяха много, се опита да пъхне 500 долара в чантичката й. Аз съм танцорка, господин Лонакър, не съм проститутка, гневно му каза Лайза. Направих го, защото исках, а не защото. Тя се разплака. Той се извини и каза, че не й плаща. Просто нямал време да й купи някакво бижу, тъй като бързал за самолета, затова нека вземела парите и сама да си изберяла нещо. Тя отказа. Добре, добре. Той избърса очите и скуприне на кърпа. Вместо пари ще приемеш ли подарък? Тя кимна. Още хлипаше. Той й подаде кутията шоколадови бонбони, които камериерката бе оставила в стаята. И ако продължаваш да ме наричаш господин Лонакър, ще започна да се чувствам като твой дядо. Тя се разсмя и натъпка кутията бонбони в чантата си. Когато се прибра, я отвори, за да си вземе бонбон. Вътре откри 500 доларови банкноти. И така, как да свали сам, питаше се Лайза, докато слушаше дебатите за контрола върху оръжието. Как да се добере до делото на Атлантика? Желаеше го отчаяно. Бе и нужен и гласът на съдията. Кои бяха неговите слабости? Трябваше да подготви стратегия. Щеше ли да гласува в полза на Атлантика само защото е била в леглото му? За да докаже дяволската си честност, можеше да стане и точно обратното. Е, добре. Страстта не бе най-уязвимото. Какви бяха другите възможни грехове? Гордостта. Беше го виждала в Харвард, виждаше го и сега. За него не бе достатъчно да се труди анонимно във Върховния съд. Той трябваше да бъде звезда. Имаше нужда да бъде обожаван от интелигенцията, цитиран от CNN, записван от историците. Как би могла да му въздейства? Решението на съда от първата по-низша инстанция бе злобно критикувано от всеки коментатор. Бе прочела в Нью Йорк Таймс, че съдът е прилагал закона угоднически и грубо е затръшнал вратата на съдебната зала в лицата на близките на жертвите. Лесно бе да се предвиди, че Троит ще гласува в полза на семействата на жертвите. Анулирането на съдебното решение би било популярно. От друга страна, много сила и кураж се искаха, за да застане сам Троит срещу емоционалните протести и да поддържа закона, без да обръща внимание на това колко забележителен би бил изходът. Не, този вариант бе трудно приемлив. Лайза не мислеше, че Троит ще се подведе. Щеше да започне да работи веднага, щом получи делото. Днес беше събранието, на което Троит щеше да възлага новите дела. Нямаше нито време, нито място за грешки. Сутринта й бе позвонил Шанг. Ужасът от предната им среща не я напускаше. Щом чу гласа му, тя се вледени. Пази обицата ти за спомен, бе казал той. Не ми давай възможност да прибавя и другата към колекцията си. 10. Трудно изтласкване. Джери Клайн мънкаше, вероятно му беше доста трудно да говори с три карамела в устата си. Направо голяма работа, едва успя да каже през слепналите си зъби. Направихте голям удар днес, подкрепи го Виктор Васкес. Троит лежеше в гимнастическия салон над съдебната зала. Бе хванал штанга с 6-20 килограмови плочки. Носеше сиви къси панталони и износена фланелка на Уейк Форест с типичните за учебното заведение цветове, черно и златно. Сътрудниците му бяха в обичайните за съдебните заседания дрехи, издържани в консервативен стил. Те държаха в ръцете си тефтери, а шефът им се потеше. Виктор Васкес стоеше надвесен над съдията. Джери изглеждаше зле, сякаш очакваше всеки момент от небето върху него да падне канара и да го убие. Лайза седеше в страни и се наслаждаваше на физическата красота на шефа си. Харесваше всичко, от мускулестите му ръце до размера и очертанията на пръстците му. Бе убедена, че Троит е с най-красивите физически данни в историята на Върховния съд. Вероятно Джон Джей, Джон Маршал и Роджер Тани не бяха приклякали или поне не се бяха упражнявали като него. Докато съдията изпълняваше упражнението си, двамата младши съдии говореха бързо и обсъждаха всеки въпрос от първото заседание. Лайза мълчеше. Според нея Троит я гледаше глуповато, но тя не продума.
Нека сам ме попита. Подобно на актьор, който е неуверен в играта си, той очакваше нейното одобрение. Да накараш мъжете да чакат бе част от играта. Бяха такива бебета, такива палета, щъкаха зад крака ти с молба да ги погалиш. Е, добре, ето ви кокълчето, господин съдия. За изказването ви по делото за Рио Гранде ще ви цитират в Таймс, каза тя. Съдията вдигна штангата от поставката, свали я към гърдите си, след това опъна ръце и вдигна 120 кг. Повтори упражнението още веднъж. Ръцете му бяха здрави като бутела, трицепсите му леко играеха, а гръдният му кош се опъна под фланелката. Тя го харесваше много повече, когато бе потен и без тогата си. Но ти не одобряваш. Той остро си поедах. Главният съдия за малко не ви уби с чукчето си. Това бе първият ми ден в съда, а вие се държахте като малко дете, като много знай кота в училище, който не престава да вдига ръка. 4. 5. 6. Васкес броеше изтласкванията. Дете, което никой не обича? С неудоволствие попита той. Клайн се намръщи на Лайза, че е помрачила празничното настроение. 7. 8. Още 4. Проблемът не е само в това, че бяхте агресивен. Лайза чу как Клайн си поема въздух, сякаш някой го е ударил в слънчевия сплит. 9, 10. Хайде, шефе. Но съдията остави штангата на поставката и тя издрънча. Подяволите. Станал съм по-слаб. И какво още, Лайза? Имам чувството, че не довърши мисълта си. С цялото ми уважение към вас, случаят с английския език бе предрешен. Или 7 на 2, или 8 на 1, за да се отмени законът. Но Уитингтън никога няма да ви възложи вие да напишете решението. Трябва да се радвате, ако получите такава възможност по делото за облагане на пенсиите. Той ще ви наказва, докато не застанете на мястото си. Вие сам трябва да решите кое е по-важно, да ви цитират във вестника или идеите ви да се въплътят в социалния живот. Идеите за нашето правосъдие, които са издълбани в мрамора. Троит се изправи и приметна хавлиена кърпа през раменете си. Погледна я с безизразно лице. Клайн и Васкес се спогледаха разтревожено. Лайза търпеливо чакаше. Метафорите ти са пресилени, заяви Троит, но в тях има смисъл, Лайза. Ще ме предупредиш, ако главата ми стане прекалено голяма за шлема ми, нали? Добре, стига това да не е единствената ми работа през целия ден, кимна тя. Той се разсмя, а Лайза въздъхна, без да съзнава, че е била под напрежение. Добре, а сега да направим още няколко изтласквания. За младшите сътрудници имаше два начина да участват по време на конференциите и да се борят да получат някое дело. Първият бе да правят упражнения заедно с шефа и да следват неговото темпо на работа, като съчетавате аеробните упражнения с аеробика, за да поддържат висок ритъм на сърцето си. От различните преси Троит премина през вдигането на гири до серия упражнения за гръдния кош. След това, вече задъхан, се зае с упражнения за раменете, като през цялото време изстрелваше нареждания към сътрудниците си, а Васкес четеше от една папка какви са предстоящите дела в сесията. Вторият начин да се получи дело бе да не се изразява открито желание. Поискаш ли директно дело, Троит моментално го възлага на някой от другите двама. Правосъдието предполагаше да се работи безпристрастно, без страх или проява на предпочитание и най-важното, без да се следва личният интерес на съдията или неговите сътрудници. С пулсиращи вени на ръцете и цял облян в пот, Троит светкавично разпредели първата дозина дела. На Лайза това и се струваше ексцентрично. Чувстваше се като воайор на събирането на някакво братство или очевидец на старинен ритуал. Виктор Васкес получи интересно дело от предвидените за декември. Ставаше дума за правото на конфискация. Въпросът бе дали държавата има право да конфискува автомобил, използван за транспорт на наркотици, ако собственикът на превозното средство не е знаел за криминалната дейност. Джери Клайн се оплака, че не е получил дело, което да задоволи високите изисквания на интелекта му, особено пък след като Троит му възложи скучното дело за схемата на компенсация на малцинствата върху основата на данните от преброяване на населението. Господин съдия, не съществува конституционна база за принудително регулиране, хленчеше Клайн. Това не изисква никакъв мозък. Тогава шефът ще подготви доклада, заяви Васкес. Троит продължаваше с упражненията. Намръщи се и на двамата. Не се настройвай предварително, Джери. Направи си проучването.
А ти, Вик, покажи малко уважение. След това на Джери Клайн бе възложено делото за справедливостта на закона, ограничаващ рекламата на спиртни напитки, но той отново се оплака. Заяви, че истинската реклама е защитена по силата на първата поправка и неговият удивителен талант ще се пропилее на празно. Лайза чакаше и прикриваше нетърпението си. Хайде, шефе! Атлантика! Атлантика! Труити възложи делото, по което се оспорваше практиката да се води борба при определянето на изборните райони, и тя прие. Подяволите! Преразпределението на районите не ме интересува. Вълнувам се от делото, заради което могат да ме убият. О, това е добро дело, промърмори Клайн. Ако искаш да се разменим. За мен няма значение, предложи Лайза. Никакви размени, заяви Труит. Държеше гира и тя леко потрепваше. Вярвате или не, но при разпределението на задачите следвам определен метод. Той извърна глава и изгледа тримата си сътрудници. Кое е следващото? Васкес прелистваше папката. Делото за благоприличието. Доколко свободен може да бъде езикът в киберпространството? И дали Конгресът има право да контролира интернет? О, господи! Изписка Джери Клайн. Делото на годината. Християнската коалиция от една страна и Съюзът за защита на гражданските свободи от другата. Отново народът срещу Лари Флинт. Труит гледаше Лайза. Не ми го давай. Делото със сигурност е страхотно, но ако ще задоволи Джери, дай го на него и остави Атлантика за мен. Съдия, ако Джери иска. Това дело го взима Лайза. О, не. Джери ще хленчи, докато не получи някое интересно дело. Моето дело. Джери, престани. Нареди Труит. И нека вече да свършваме. След 20 минути имам заседание. Той се изправи и разтърка сухожилието на лявата си ръка. Следващото, Вик. Хей. Васкес прегледа списъка. За малко да пропусна Atlantic Airlines. Изслушването на страните е в седмицата преди Коледа. Аз съм специализирала въздушно право, не можа да се сдържи Лайза и реши да рискува. Дръж се спокойно. Не бъди настоятелна. Спомням си, че ми каза, призна Труит. Е, да, дайте и всички интересни дела, промърмори Клайн. Виж, Джери, не се дръж като дете, което избират последно да играе в малката лига. Успокойте се всички, нареди Труит и се премести на пейката за раздвижване на бицепсите. Васкес и Клайн побързаха да го последват, Лайза тръгна след тях с обичайното си темпо. Това е истината, господин съдия, каза Васкес. Само защото на Джери му се паднаха скучни дела, иска останалите да страдат. Никога не съм играл в малката лига, обърна се Джери към съдията. Освен това Атлантика не е дело от въздушното право. Така ли? Лайза се постара въпросът и да прозвучи скептично, защото беше убедена, че е настъпил часът на Джери. Какво е тогава? Добре де, наистина става дума за самолетна катастрофа, но до дело така и не се е стигнало, каза Джери Клайн. Въпросът тук е дали Конгресът е предоставил свобода за решение на щатските съдилища, като е приел постановлението за отмяна на държавното управление на въздушния транспорт. С други думи, дали в своята бързина Конгресът не е елиминирал всички действия, насочени срещу авиолиниите, в случай на причиняване на смърт по непредпазливост, като е поел юрисдикцията на делата за въздушен транспорт от различните щати, а в същото време е пропуснал да осигури федерални средства за предотвратяване на нарушаването на закона. Добре казано. Труит се облегна и остави штангата на поставката й. Прекрасна изходна позиция. Съдия, аз съм написал статия върху предварителните решения, добави угоднически Джери. Знам, Джери. Прочетох я. Беше я приложил към автобиографията си наред с препоръчителните писма от професора ти по право, равинът и учителя ти по пиано. Законът оставя под юрисдикцията на Федералния съд само спорове за разходи, дела за летателни програми, за изгубен багаж, такива работи, каза Клайн. Но Конгресът не би трябвало да иззема делата за катастрофи от отделните щатове, без да е осигурил федерални средства за предотвратяване на нарушението на закона. Това заключение е логически неиздържано, намеси се Лайза. Излиза, че Конгресът просто е пропуснал да защити предмета на спора с средства, които не позволяват нарушението на закона. Въпросът тогава е, има ли право съдът да коригира грешката на Конгреса? Хей, Лайза, бъди реалист, скочи Васкес. Да не мислиш,
че съдът ще постанови, че макар да са загинали 288 души, техните близки не могат да дадат виновника под съд. 2-1. Може би и трима, ако съдията се съгласи. През целия си живот съм била в по-слабата позиция. Всяка седмица в автомобилни катастрофи умират повече хора и то поради грешка на шофьорите, каза тя. Всеки ден от тютюнопушене умират повече от 1000 души. Никой не казва, че животът е справедлив. Без да предрешавам случая, Труит се изправи и избърса пота от лицето си, но не е ли задачата на съда да направи живота по-справедлив? Моите уважения, сър, но това съвсем не е ваша работа, отвърна Лайза и си пое дълбоко дъх. Успокой се. Не прекалявай. Не му позволявай да види страха ти. Задачата на съда е справедливо да прилага съществуващите закони, продължи тя, а не с лошо направлявани усилия да променя закона, за да направи живота по-удобен или по-лесен за онези, които счита за потиснати. Ха! Възкликна Джери. Оцеляването на най-способните. Консерваторите напускат шкафа. Лайза никога не е била в шкафа, каза Труит. Имаме нужда от равновесие в екипа си и го получаваме. Аз просто не вярвам в използването на съдебните дела за промяна на обществото, каза Лайза. Цялата система е порочна и непоследователна, защото се основава на нелогичната теория, че човек може да бъде обезщетен с пари за непарични загуби. Дали хората, загубили съпрузите си в катастрофата, ще бъдат напълно обезщетени като получат чек? Добре, намеси се, Труит. Достатъчно. Не става дума за реформа на системата при правонарушения. Въпросът е прост, съществува ли в действията на Конгреса средство за предотвратяване нарушението на закона по отношение на самолетните катастрофи? Не мога да го повярвам. Клайн взе от сака на съдията една от протеиновите му таблетки, навярно я сбърка с бонбон Милки Уей. Лайза, значи ти казваш, че би гласувала в потвърждение на това, че не може да бъде заведено дело за причиняване на смърт по непредпазливост срещу авиокомпания? Възможно е да се избегне тази тема. Лайза отмина неудобния въпрос. Дори и без наличието на предварително мнение съдът официално издава обобщено решение, защото няма доказателство за проява на небрежност. Без процес. Извика Клайн. Нали за това се пише обобщеното решение, спокойно отвърна Лайза. Ищците не са в състояние да посочат нито едно доказателство, на основата на което съдът би могъл да постанови, че авиокомпанията носи отговорност, поради факта, че терористите са взривили самолета. За разлика от полет 103 на Панам, тук няма доказателство, че Атлантика не е спазила собствените си процедури за безопасност. Ако въобще е имало бомба, мистериозно каза Клайн. Друга теория ли имаш, Джери? Заинтригувано попита Труит. Ищците са положили невероятни усилия, за да получат докладите от поддръжката. Изглежда, смятат, че Атлантика крие нещо. Те имаха цяла година на разположение и не можаха да открият нищо, веднага каза Лайза. Може да е било пропуск в поддръжката или грешка на пилота, продължи спора Клайн. Грешка на пилота. Какво е можел да направи? Не може да се приземи без аеролони, предкрилки и елеватори. Сега прекали. Защитаваш Тони. Сърдиш се на Джери за предположението му, че любовникът ти може да е сгрешил някъде. О, Тони, колко ми липсваш. Имам нужда от теб. Очите на Лайза плувнаха в сълзи. По дяволите, те ще помислят, че не мога да водя спор. Не знаят, че плача за теб. Аеролони. Вдигна вежди Клайн. Лайза, ти си същинска Амелия Ерхард. В записа няма доказателство за пилотска грешка. Тя се съвзе и се постара думите и да прозвучат логично. Има доказателство за пластичен експлозив двигател номер 2. Честният прочит на досието по делото ни показва, че съществуват само две причини за катастрофата и нито една не е по вина на превозвача. Коя е втората причина? Джери се закачи на въдицата и продължи да дъвче протеиновата таблетка. Какво, освен бомбата? Лайза бе привлякла и вниманието на Труит. Той я гледаше и преценяваше всяка нейна дума, щеше да го зашемети с познанията си и нямаше да му остане нищо друго, освен да й даде делото. Метеор, каза тя. Той също не зависи от контрола на Атлантика, нито на грешка на пилота. Метеор. Джери избухна в смях. Статистическата невероятност е впечатляваща. Грешиш, Джери. Съгласен съм, Джери, Лайза, поклати глава Васкес.
След малко ще кажеш, че извънземни са поразили самолета с лъчево оръжие. Денят на независимостта. Съдията мълчаливо слушаше спора на сътрудниците си. Наученото в университета се сблъскваше с действителността. Има го в доклада, Джери, каза Лайза. Страница 11-17. Какво става? Джери се обърна към Труид. Съдия, защо тя чете доклад за дело, което не е нейно? Не е и твое. Лайза съзнаваше, че двамата се държат като раздразнителни ученици. Какво има в доклада за метеорите? Труид изглеждаше впечатлен, че е забелязала такива мистериозни данни. Писмени клетвени декларации от един астроном и двама статистици, продължи Лайза. Всеки ден по 3000 метеора се удрят в земята и всеки от тях е достатъчно голям, за да свали самолет. Мисля, че един-два са те ударили по главата, заяви Клайн. Продължавай да говориш, загубен яко. Във всеки миг в небето има около 3500 товарни самолета, които покриват 2 милиардни части от земната повърхност. Като умножим броя на метеорите за ден и дължината на всеки полет, стигаме до извода, че шансът търговски самолет да бъде свален от метеор е 1 на 10, но не се е случвало досега. Или се е случвало? Не вярвам в това, каза Клайн. Бомби, метеори, районен съдия от Майами, който е стоял твърде дълго на слънцето. Това, което искам да кажа, е, че на ищците трябва да се даде възможност за съд. Тогава нека Атлантика доказва, че метеор. Тежестта на доказателствата зависи от ищците, каза Лайза. Те не са могли да предоставят доказателство при изслушването на страните преди съставянето на обобщеното решение. Жалко. И толкова. Троите стрелна с поглед, изпълнен с изненада и неодобрение. О, подяволите! Твърде силно. Преиграх с сарказма си. Жалко. Колко глупаво от моя страна. Добре, престанете всички, обади се Троит. Омръзна ми да ви казвам и на тримата да не предрешавате делата. Той замълча, навярно обмисляше възлагането на делата. Хайде, скрап. Ти харесваш упоритостта на човек, който не се бои от теб. Не оставяй делото на човек, който просто ще последва сълзливата ти хуманност. Троит свали фланелката си и тръгна към мъжката съблекалня. По гърба му се стичаше пот. Двете момчета го последваха. На две крачки от вратата Троит разбра какво е направил и спря. Джери едва не се блъсна в него. Сам се обърна и се вгледа в Лайза. Когато се върне съдийското жури, да видим дали ще те гледат в очите. Лайза, многото емоции, вложени в някое дело, могат да окажат обратно въздействие върху обективното разследване. Ще имаш своя букет от дела през януарската сесия. Не, не ме интересува януарската сесия. През януари аз няма да съм жива. Джери, ти поемаш Атлантика. Лайза отчаяно търсеше някой логичен аргумент. Но, съдия. Без но, отсече Троит. Лайза си представяше как казва на Шанг, че не е могла да вземе делото. Гневът му щеше да е убийствен. В гърлото си усещаше и вкуса на собствения си страх, горчив като жлъчен сок. Имам чувството, че аз и Джери подхождаме от различен ъгъл, отново опита тя късмета си. Мислите й препускаха. Бихме могли и двамата да ви представим записките си и по този начин вие ще. Не дай да спориш, Лайза, каза и Троит. Когато съдията се разпорежда срещу теб, винаги казвай, благодаря, ваша чест, след това си събирай багажа и излизай от кабинета му. Ще се върнеш друг ден. А сега си вървете всички. Хващайте се на работа. Не, сам. Няма да има друг ден. Троит изчезна в съблекалнята, а Лайза остана загледана в ухиления Джери Клайн и карамелизираните му зъби. Да вървим да поработим, каза той, като че ли това бе негова идея. След това започна да си подсвирква, като плюеше, посредствен опит да изтънани карията на Тореадора от Кармен. Лайза разсеяно си представяше как един бик забива рогата си в дебелия му задник. Тримата сътрудници тръгнаха към кабинетите си. Лайза бе потънала в отчаяние и гняв. Ти преигра възможностите си, Лайза, самодоволно заяви Клайн, щом влязоха в асансьора с месингови врати с орнаменти. Можеш да наречеш логическа, точна конструкция всички тези консервативни двусмислия, но аз мисля, че юридическият ти анализ точно отразява личността ти. Честно казано, никога не съм срещал друг толкова безчувствен и безсърдечен човек. Джери, отвърна му тя с поглед, който би прерязал и стъкло, ти не знаеш нищо за мен. Нито за сърцето ми.
11. Езерото при пътеката на влюбените. Хризантемите цъфтяха, но не и розите. Дървото кацура, склони, разперени като чадър, се бореше с огромния японски клен за пространство. Катерици стискаха в зъбите си орехи и се катереха по стволовете на буковете, въртяха наляво и надясно глави и се озъртаха. Лайза Фримонт тичаше по тухлената пътека, като вдигаше високо крака. Изкачи се по малък хълм, плувнала в пот, въпреки студа. Носеше къси панталонки и боки бюстие с емблемата на Стенфорд, което оставяше гол плоския и стомах. Беше ноември и тя бе леко облечена. Можеше да види дъха си в светлината на здрача. Реши на другия ден да облече топъл екип. Беше се замислила и кроеше планове. Опитваше се да запази спокойствие и да се стопли. Стараеше се да не мисли за Шанг. Бе я търсил по телефона и бе оставил съобщение с режещия си като стъкло глас. Трябва да поговорим, пиленце. Облечи нещо хубаво и си сложи красиви обици. Останалата част от съобщението бе в заповеден тон. Нареждаше и след работа да отиде в стаята му в хотел Мейфлауър. Тя не му се обади и не възнамеряваше да се среща с този маньяк никъде, най-малко в хотелската му стая. Иска да ме оплаши. Забавлява се с това и използва страха ми, за да ме държи в подчинение. Аз няма да се страхувам. Но страхът висеше над нея като тъмен отровен облак. Докато беше на работа, подскачаше ужасена при звъна на телефона. Шанг можеше да се появи само за да й напомни, че може да я открие навсякъде. Позвани на Макс в офиса му в Майами и го помоли да предаде на Шанг, че всичко е наред, но тя няма време да се срещне с него. Освен това бе рисковано. Трябваше да избягва контактите с служители на Атлантика. Само Шанг да е далеч. Макс се поинтересува как вървят нещата. Добре. Отвърна тя. Каза му, че току-що е завършила първия си доклад за съдебно заседание и съдията го е харесал. Едно изречение с три лъжи. Това си е направо рекорд. Да, първият доклад наистина бе написан, но от Джери Клайн. Ако това стигнеше до ушите на Шанг. Тя се свиваше от ужас само при мисълта за подобна възможност. Лайза знаеше на какво е способен и не се съмняваше, че ще изпълни заканите си. През последните три седмици нееднократно се бе опитвала да поговори с Джери Клайн и да го разубеди. Бе го ласкала открито и се бе възхищавала от работата му. Бе се привеждала зад гърба му, докато той чукаше по клавишите на компютъра си и се бе вглеждала в монитора. Бих искала да можех да си играя с фразите като теб, Джери, каза му веднъж. Аха. Той дори не я погледна. Бе изровила решението на 11-ти окръжен съд по делото за статистиката при преброяване и му го беше дала, а той и благодари формално и се върна към работата си. Заведе го на обяд в Union Station, флиртува с него, но той сякаш и не забелязваше. Може би поради наднорменото си тегло бе асексуален, но пък беше безкрайно интелигентен. Лайза тичаше по пътеката от вътрешната страна на стената от червени тухли в Дъмбартън Оукс Гарденс, на две пресечки от дома си. Допадаха и тишината и спокойствието по това време на деня и по това време на годината. Малцината туристи, които идваха заради летните цветя, рози, магнолии, лилии и олеандри, си бяха отишли. Пред времето на цъфтежи тя предпочиташе периода, когато листата на дърветата капеха. Мина под един бял дъб, чието листа бяха морави и червени. Измина още няколко стъпки и като внимателно избягваше счупените тухли, тръгна към откритата сграда на оранжерията. Външните и стени бяха покрити с виещи се растения и ластари. Претича край Грин Гарден, по край Бич Терас, където една млада жена седеше върху одеяло и рисуваше с пастели. Тръгна към Роуз Гарден. Градината бе оголена и стеена в очакване на зимата. Предния ден, след като всички си бяха тръгнали, Лайза седна пред компютъра на Джери, въведе неговата парола, Veritas и зареди файла за Атлантика. Докладът още не бе завършен, липсваха цитати, но нямаше съмнение какво е мнението на Клайн. Той осмиваше аргументите на компанията, подмяташе шедички за разследването и за съдията от по-низшата инстанция и твърдеше, че духът на мъртвите зове за разплата. Думите му поразиха Лайза. Безсмислено бе да се опитва да въздейства на Джери. Трябваше да се обърне направо към сам Труит. Но как? Беше отчаяна. Времето препускаше. Само след няколко дни Джери щеше да завърши доклада и това щеше да бъде краят. Записките му само щяха да увеличат предразположението на съдията към жертвите. Как да спечеля сам Труит? Сякаш чудо умите на Шанг направи онова, в което си най-добра.
но то можеше да се обърне срещу нея. Троит не бе направил и крачка, за да се сближат. По време на съвещанията с сътрудниците той се държеше с нея както и с другите двама. Понякога с навити ръкави влизаше в кабинета и сядаше на някой стол, облягаше се с ръце зад главата си. Тя трепваше, но той питаше само докъде е стигнала в работата си и дали й харесва. Нищо лично. Нямаше и следа от типичното поведение на мъж, който харесва някоя жена. Не я разпитваше за приятелите й, нито за хобито й. Не я канеше на чашка след работа. Моето хоби, господин съдия, е да се опитам да остана жива. Сега тичаше по край Арбър Терас. Вятърът свистеше между крушите и клоните им се промъкваха през плета. Време беше да се прибира и да пъхне яденето в микровълновата печка й. Някакво движение я стресна. Леко потрепване в здрача, нищо повече. Тя отново затича и се огледа. Нямаше никого. Мястото бе пусто. Лайза зави по пътеката, която щеше да я изведе обратно на улицата. Беше само на стотина метра. Чуваше движението на превозните средства от другата страна на двуметровата тухлена ограда. След това безпогрешно разпозна звука на стъпки по пясъка и затича по-бързо. Трепереше от страх и студ. Отново нищо. След това чу пръщене на вейки и шумолене на листа. Имаше някой. Някой тичаше. Някой. В плета от дясната й страна. Какво беше това? Тя затича бързо, просто полетя по пътеката, забравила за умората. Сърцето й биеше като кълвач, който чука с клюна си по някое дърво. В здрачината от дясната й страна се появиха неясни очертания. Тя инстинктивно наведе рамене и се опита да се завърти наляво, направи стъпка в страни от пътеката, загуби равновесие и се търкулна на земята. Изправи се на едно коляно, но не чии рамене я блъснаха и тя падна по гръб. От тежестта му не можеше да си поеме дъх. Една ръка грубо сграбчи косата и я издърпа болезнено нагоре. Не, спри. Кой? На мен ли говориш? Произнесе гласът на нападателя. В гласа му се долавяха недоумение и заплаха. На мен ли ми говориш? Този път гласът прозвуча подигравателно. Тя не отговори. Не беше в състояние да отговори. От страх. Цялата трепереше. Мъжът я притисна силно към студената земя. Добре, на кого говориш? Внезапно разбра. Робърт Де Ниро се подиграваше. Той или негов почитател, който смяташе, че шофьорът на такси е комедия, някой извратен глупак, който гледа прекалено много филми и изпитва удоволствие да измъчва хората като им причинява болка. Защото тук съм само аз, каза Шанки изви главата и така, че да може да вижда циничния му поглед и покритото с белези лице. Лайза се опита да се успокои и внезапно усети облегчение, че нападателят е Шанк, човек, когото познава. Може да ме нарани, но не може да ме убие. Има нужда от мен. Спомняш ли си как Де Ниро и Харви Кайтел се биеха? Попита той. Твърде много удари и прекалено много кръв. Ако не е засегната артерия, не можеш да кървиш толкова. Пусни ме да стана. Пусни ме. Гневът бе равен по сила на страха й. Той блъсна главата й надолу. Устата й опря в пръста. Беше безпомощна и ужасена. Не ми казвай какво да правя, кучко. Аз ще ти кажа какво да правиш. И когато ти кажа, че трябва да се срещнеш с мен, най-добре е да изпълниш нареждането ми. Макс не може да ти помогне. Трябваше вече да си го разбрала. Опитвам се да бъда предпазлива. Лайза се мъчеше да прикрие страха си. Не трябва да ни виждат заедно. Глупости. Просто дяволски те е страх да ми кажеш, че не са ти дали делото. Боже господи, как е разбрал? Тя се бореше с паниката, опитваше се да отхвърли мисълта, че той търси причина да я нарани и се забавлява. За него тя бе като пуканките, които яде, докато гледа филм. Ще получа делото. Тя направи опит думите и да прозвучат убедително. Само ми е нужно време. Той сграбчи косата й, навия на топка в юмрука си и гневно я дръпна. Приличам ли ти на проститутка? Изрече в ухото й. Лайза не отговори. Бе ужасена. Питам те, приличам ли ти на проститутка? Беше реплика от някой филм, но Лайза не се сещаше кой, не можеше да си представи какво иска да му отговори. Питаше се дали Шанк прави разлика между действителността и изкривените образи от екрана. Не, меко отвърна тя. Не приличаш на проститутка. Тогава защо се опитваш да ме прецакаш? Моля те. Само. Защото ти ще се чукаш с мен. Аз ще те чукам. Не нежно и внимателно като Макс.
Ще пробия тунел в теб. Цял месец ще го усещаш. Той я притискаше и през панталоните му Лайза усети как се възбужда. Търкаше се в задника и дишането му се участи. Моля те, дай ми малко време и... Точно времето е онова, с което не разполагаш. Времето е твой враг. Времето е пламъкът, който пърли пръстите на краката ти, така че не ми разправяй глупости, че държиш всичко под контрол. Ти прецака работата си така, както и Макс прецака своята. Това е последно предупреждение. Не ми пука как ще го направиш, но при следващия ни разговор е най-добре да ми кажеш, че съдията е в джоба ти. В този миг тя не мислеше за съдията. Шанг се търкаше в нея, притискаше пениса си към хълбоците и го плъзгаше в цепнатината на късите и панталонки. Лайза отчаяно се бореше с паниката, която я парализираше. Шанг не спираше и дишаше все по-тежко. Господи, отново съм танцорка. Той се притисна още по-силно в нея и върху бузата и капна слюнка от устата му. Не й остана дъх. Губеше сили, а Шанг се възбуждаше все повече. Тази свиня иска да ме изнасили. Хиляди мисли се въртяха из главата й. Искаше и се да грабне шепа пръст и да я хвърли в лицето му, но бе невъзможно, защото лежеше с лице към земята. Искаше да се извърти и да го отхвърли, но не знаеше дали няма да се вбеси. Шанг движеше устните си до ухото и небръснатото му лице дращеше врата и като шкурка. Връхлетяха я спомени и тя простена. Татко, брадата ти ме буде. Спомни си, че баща я притискаше по същия начин. Спомни си киселия му дъх от изпития алкохол и болката, която изпитваше, когато проникваше в нея. Съзнанието я пренасяше сред пречистващите водопади на Тасмания и я спасяваше от болката. Сега това животно се държеше по същия начин и тя отчаяно се опитваше да възстанови самообладанието си. Ще го имаш. Ще получа гласа му. Повярвай ми. Не е достатъчно. Той вдигна главата й, като я дръпна за косата. Изправи се и приседна на едно коляно. Лайза си отдъхна, освободена от тежестта на тялото му и от допира на възбудения му член. Шанг стана, вдигна и Лайза. Повлече я по пътеката. Тя направи опит да протестира. Напразно. Шанг я дърпаше към каменните колони, после слязоха три стъпала надолу към елипсовидното езеро. Стигнаха до малък амфитеатър, ограден с дървена решетка, по която се виеха брашляни орлови ногти. Наоколо се извисяваха кленове и орехи. Разочароваш ме, Лайза, но не толкова, колкото ще разочароваш стария Макс. Този глупак е оставил живота си в твоите ръце, а твоят живот е в моите. Той се огледа, а след това я блъсна на земята точно до ръба на езерото. Водата беше черна, по повърхността и плуваха листа като изоставени лодки. Как наричат това място? Попита я той. Тя знаеше, но не отговори. Езерото при пътеката на влюбените, каза Шанг. Сладко звучи, нали? Може би ще станем любовници, както ти и Макс. Само че ние двамата сме различни. Той е убеден, че с курвата трябва да се държи като с принцеса и с принцесата като с курва, което, както можеш да се досетиш, е причината да се отнася с теб като с принцеса. Но аз се държа с курвата като с курва. Той я хвана за врата и притисна главата й към водата. Държеше я здраво. Пръстите му потънаха в нежната й кожа. Тя се хвана за ръба на езерото, но той я натисна още по-силно. Тя се хлъзна към ледената вода, която заля и раменете й. Лайза сдържаше дъха си и лудо премисляше какво може да направи, а Шанг я буташе все по-навътре. Не ме убивай, моля те. Ще го направя. Ще направя каквото поискаш. Всичко. Дроговете я заболяха. Тя тежко издиша. Мъчеше се да остане в съзнание и да не се нагълта с вода. Простена. В мастилено черната вода се образуваха мехурчета. Пусни ме да си вървя, гадино. Той продължаваше да я държи и тя направи единственото нещо, което мислеше, че ще помогне. Отпусна се и главата и клюмна на една страна. В миг той я вдигна и я просна по гръб на земята. Почти в безсъзнание, тя си каза, че по-скоро би умряла, но няма да му даде да я спасява с дишане уста в уста. Задъхваше се. Жадно си пое въздух. Лежеше в тревата, по мократа и коса бяха полепнали черупки от жълъди. Искаше и се да вдиша всичкия въздух на света. Като дишаше, се чуваше звук като от пробита автомобилна гума. Трепереща от страх и студ, младата жена се изправи в очакване на следващото мъчение. Ако искаше да я изнасили, не можеше да направи нищо, за да го спре. Тишина. Огледа се. Той си беше отишъл.
Ти действаш погрешно, каза Макс. Гласът му прозвуча глухо, говореше в микрофона на телефонната уредба. Изключи проклетия микрофон, нареди Шанг. Той седеше с вдигнати крака на огромното легло в хотел Мейфлауър. От устните му висеше цигара. Докато говореше, превключваше с дистанционното устройство каналите по телевизията. Не ми пука. Изключи микрофона. Искаше да усети интонацията му. Когато беше полицай, му доставяше голямо удоволствие да подслушва. Слушаше дълго и чуваше всичко, можеше да си представи играчите, кой държи топката и кой прави гафовете. Сега си представяше Макс. Седеше в офиса си в надстройката над един покрив на Бискейн булевард на 1500 км от Шанки и говореше така, като че ли наистина бе шефът. Лайза не реагира на заплахи. Макс продължаваше да говори по микрофона. Шанг загаси угарката си и превключи няколко канала за новини. Резултатите от баскетбола се изписваха в долния край на екрана. След това включи платения канал. Понякога Макс си затваряше очите пред истината. Бе взел пари от дявола, но нямаше да признае, че е продал душата си. Поддържаше версията, че все още е собственик на фирмата, а Шанг – наемен работник. Аз наистина съм наемен работник, Макс, но не твой. Той нямаше да даде на Шанг дължимото, нямаше да признае, че той е ръката на японската мафия, която бе истинският собственик на Атлантика. Шанг му бе обяснил всичко, бе казал на Макс, че якудза е като мафията. Вместо Дженовезе, Лукезе и Гамбиноте бяха Ямагучи Гуми, и Нагавакай и Сумиоши Ренгокай. Но всички в якудза бяха главорези, бе му казал той. Господи! Спомни си онзи татуиран младок с безжизнени черни очи, който сам бе отрязал малкия си пръст, като покаяние за недобре изпълнена задача. Господи, те ядат отровна риба за по 400 долара порцията. Шанг беше горд, че е един от първите гайджин, вербувани от якудза, която искаше да разшири дейността си в щатите. По времето, когато Кацуши Какоширо дойде при него, шефът на престъпниците от Осака вече бе натрупал богатство, като пренасяше контрабандно наркотици от Тайван в Япония и на Хаваите. Сега инвестираше в игрища за голф в САЩ, в казина и публично управлявани компании, като използваше предимно корпорациите. Шанг уважаваше Коширо и се боеше от него. Той беше потомък на Борио Кадун, силни и страстни мъже, чието корени можеха да се проследят до берлогите за хазарт през 17 век. Кучият син бе умен. Променяше се с времето. Под прикритието на ритуалите и поклоните Коширо беше съвременен бизнесмен в международната игра на окрупняване и завоевания. Преди години Шанг бе осигурил охраната на Коширо, когато той бе пътувал до Нью-Йорк, за да провери развитието на инвестициите в недвижими имоти. Когато по-късно го поканиха в Осака, Шанг вече бе проявил своя темперамент на типичен убиец. Шанг се усмихна като си спомни как убеждаваше собствениците да продават домовете си, за да може на тяхно място Коширо да построи небостъргач. Магнумът помагаше да се преодолеят всякакви бариери. Имаше обаче един мършав старец, който не искаше да продава. При третото си посещение Шанг взе със себе си един млад разбойник от якудза с татуирана на врата змия. Старецът отново не пожела да преговаря и младежът развъртя самурайския си меч както Дарт Вейдър въртеше лазерното острие. Шанг още настръхваше, когато си представяше сцената. Мечът отряза ръката на стареца от рамото и кръвта бликна чак до тавана. Не се плаша лесно, но тези копелета ме сложиха в джоба си. Фамилията на Коширо вложи милиони в Атлантика Airlines и повикаха Шанг да защити инвестициите им. Работата му беше пределно ясна, да спечели съдебния процес независимо с цената на какви средства. Ако успееше, щяха да му възложат охраната на всички американски дейности, казината, търговията с наркотици, контрабандното прехвърляне на азиатци в щатите. Можеше да започне да си строи къща на брега на Коста-Рика, върху мястото, което бе закупил с мръсни пари. Ако загубеше, кръвта му щеше да се пролее. Това беше проблемът с японците. Ако сгафиш, очакват сам да се нанижеш на меча си. Коширо го бе накарал да гарантира победата. Шанг се бе опитал да обясни, че може би ще успее да купи един глас, но със сигурност няма да може да купи пет. Коширо се престори, че не разбира. Или ще обещаеш да свършиш работата, или не се захващаш с нея. Така че Шанг обеща. Трябва да спечеля, иначе самурайският меч ще ми направи оная работа на чипс.
Докато гледаше предварителните сцени на филма по платения канал, които симулираха оргазъм, Шанг слушаше глухия глас на Макс. Прилайза, трябва да използваш разум и логика. Шанг си представяше как Макс седи зад бюрото си, изработено по поръчка асиметрично парче от синьо-зелено стъкло, наподобяващо ледник, за което бе похарчил кой знае колко пари. Пари, които Шанг трябваше да върне до последния долар. Макс беше на работното си място и стоеше до късно. Работата му се състоеше главно в телефонни разговори с западното крайбрежие. Взираше се в корабите за пътешествия и се мислеше за голяма работа в луксозния си офис с оригинални платна на Пикасо и изглед към пътя за Бимини. Защо всички шефове, от капитани до президенти на фирми, са такива лайна? Макс, не ме карай да повтарям. Пусни си оная работа и вземи в ръка проклетата слушалка. Добре, добре, каза миролюбиво Макс и Шанг чу прищракване. Само запомни, че Лайза е от улицата. Не можеш да я изплашиш. Вече го направих. Шанг бе видял страха и се бе възбудил от него. Кога ли за пръв път бе видял същия поглед върху лицето на някоя курва? В гимназията. Стефани. Любимката на учителите и съветничката на всички ученици, на всички безделници. Тя беше гимнастичка, и то доста добра. Скачаше по дължината на градата, летеше между пръчките на успоредката, приземяваше се и извиваше гърба си, а малките и гърди изхвъркваха. Притесняваше се, че не й допада. По дяволите, може би още беше така. Тичаше с хулиганите несретници, които се опитваха да се държат мъжки. Опитваше се да се движи с нейната компания, но там не го приемаха. Започна да обикаля около гимнастическия салон, където един ден я завари разплакана и с треперещи пръсти. Някакво момиче от Уест Честър било предпочетено пред нея за младежкия олимпийски отбор. Стефани била резерва. По дяволите. Искам да си счупи крака, намръщи се Стефани. Не беше трудно да го направи. Шанг открадна една кола, отиде до Уест Честър и влезе в училището, където зад стъклена преграда стоеше снимката на момичето, заедно с ленти и медали. Бе скрил под пълтото здрава бухалка. Изчака да свършат заниманията по гимнастика и когато руслото момиче тръгна по коридора към паркинга, където го чакаше майка му, Шанг го извика по име. След това удари капачката на коляното й. Повали я на земята и отново удари, този път глезена й, който изхрущя като кокосов орех, счупен с мачете. Момичето бе така изплашено, че дори не изскимтя. Гледаше го с неповторим ужас и той изпита невероятно удоволствие. На следващия ден каза на Стефани. Казай, че е направил за нея нещо, което не би направило никой от мамините синчета, които бяха доста напред във висшата математика. Че си е заложил задника заради нея. Стефани се отдръпна, обзета от ужас и ненавист. Изкрещя му, че ще го издаде. Той беше шокиран. Беше сгрешил. Не, ако искаш отново да ходиш, заяви Шанг. Проклинаше се, че не бе взел това, което искаше, а се бе опитал да спечели Стефани като някакъв проклет рицар. Шанг натисна бутона и включи порнофилма, който вече бе започнал. Една жена, психиатър, си водеше записки, а пациентът ти, бизнесмен, който имаше вид на човек от охраната, облечен в костюм за $1000, лежеше на кушетката. Лекарката бе блондинка с вдигната на кок коса и имаше делови вид. Носеше очила и антрацит носи в костюм. Достатъчно бе човек да погледне на цупените устни и веднага му ставаше ясно, че от онези жени, които носят черно бельо. Шанг бе виждал много психиатри из съдилищата на Ню Йорк. Повечето бяха ниски евреи с бради и обръснати места по главите, а не високи блондинки. Бе изключил звука на телевизора, но с лекота би могъл да предаде диалога. Мъжът вероятно не можеше да го вдигне и лекарката щеше да му помогне. По дяволите, Шанг, тя е с нас. Не, тя е с теб. Ти си задникът, който ни забърка в тази каша, а пък сега трябва и да се съобразяваме с нейно височество. Беше му писнало Макс да се преструва, че още е шеф. Ако беше в същата стая, Шанг би могъл да му даде един добър урок като му извие пръстите, докато изштракат. Не трябваше да й се доверяваме. Просто трябваше да купим петия глас. Не можеш да купиш съдия от Върховния съд, възрази Макс. Никой не може. На екрана лекарката свали очилата си и разпусна косата си върху раменете. Вече бе само въпрос на време. Откъде знаеш, по дяволите? В Ню Йорк Шанг лично бе подкупил половин дозина съдии и два пъти повече прокурори.
бе изнудвал един съдия, чийто син бе арестуван, когато си купуваше наркотици от подставено лице и взе пари от друг, който пък беше заловен да прелюбодейства с едно избягало дете в Сентрал Парк. Мнението на Шанг за съдиите, както и за хората изобщо, се основаваше на невероятна неприязен. Повечето от съдиите са мошеници. Готови са да продадат и последното си копче. Във Върховния съд е различно. Защо мислиш, че хората там са по-различни от мен и теб? Те не вярват в законите повече от мен. Щом Лайза е казала, че ще го направи, значи ще го направи. Сигурно. Тя просто няма друг избор. Макс се замисли над последните думи. Шан гледаше как жената съблича деловия си костюм, извива ръце зад гърба си и разкопчава луксозния черен сутиен, захвърля го към библиотеката, където той кацва върху една дебела книга с заглавие «Сексуални смущения при мъжете». Жената имаше големи кръгли гърди, прекалено големи за слабия и задник и слабата и фигура на манекен. На къде върви светът, щом човек не може да разчита, че нечии гърди са истински? Аз вярвам на Лайза. Гласът на Макс звучеше слабо. Доверяваш се на жена? Казвам и неща, които не споделям и с жена си. Има такова качество като лоялност и тя го притежава. Тя. Какво говори той? Никога няма да ме предаде. Не е възможно да е толкова глупав. Ти не си и казал, нали? Шанг полагаше усилия да остане спокоен, да не разкрива гнева си, да не позволи на Макс да разбере, че ако се провали, ще изхвъркне от огромния прозорец в кабинета си и ще попадне във водите на залива. Какво да съм и казал? Попита Макс. Шанг забрави за филма. Бизнесменът очевидно бе оздравял и се съвкупяваше с лекарката. Силиконови гърди и екран на симулация за $7.50, прибавени към сметката ти. Слушай, Макс. Шанг изключи телевизора. Ти току-що ми каза, че споделяш с Лайза неща, които криеш от жена си. Затова помислих, че си и казал каква е истинската причина за катастрофата. В никакъв случай. Господи, Шанг, за какъв ме вземаш? За човек, който живее живот на заем. Аз не съм глупак, продължи Макс. На никого не съм казал. Затова знаем само ние двамата. Къса ти е паметта. Защото ти със сигурност знаеш, че сме трима. 12. Законите на Лайза. Джо Дрейтън внимателно пристъпваше от един камък на друг. Всеки беше по-голям от микробус и значително по-тежък. Бяха наследство от периода на ледниците и търкането на две континентални плочи една в друга. Скалите бяха хлъзгави от пенещите се вълни и морските водорасли. С всяка крачка Дрейтън пристъпваше по-близо до прибоя, а вълните се плискаха солени и студени. Денят бе мъглив и суров. Вълните ревяха и заливаха камъните. Дрейтън измъкна от джоба си бутилка Джак Даниелс, надигна я и отпи. Златистата течност затопли гърлото му. Бе оставил триножника и платното си върху скалите. Тази сутрин бе рисувал небето безжизнено сиво, а океана – в погребално черно. Скалите бе изобразил залети от пенещи се гневни вълни. Сега стърчеше на една скала, чието ръбове бяха загладени от хилядите вълни. На 300 метра навътре имаше скали, а след тях бе само безбрежният сърдит океан. Дрейтън потърка брадичката си. Лицето му бе покрито с 5-дневна небръсната бяла брада. Преди беше плещест мъж с широк граден кош, но от времето на катастрофата бе отслабнал с повече от 15 кг. Бе на 64 години, изглеждаше смален и панталоните му висяха. Бе побягнал толкова далеч от тропическия ад на Майами, колкото можа да стигне. Бе спрял в Медончино, в северната част на Калифорния. Гъсти гори от секвойели го отдаляха от останалата част на света. Бе избягал от горещината и влагата, но не можеше да избяга от болката и чувството за вина. Тони беше добър човек, а аз го убих. Десетки пъти бе понечвал да вдигне телефонната слушалка, но вместо нея бе надигал бутилката. Не можеше да се престраши да говори с момчето, да изрази чувствата си с думи. Така бе започнал и да рисува, с надеждата да запази своята анонимност. Опитваше се да намери път сред плаващите пясъци, без самият той да потъне. Страхливец? Проклет страхливец? Ако имах малко достоинство, щях да отида при Лари Кинг и да кажа, това бе моя грешка. Аз свалих самолета. Дните му бяха изпълнени с само ненавист, а нощем не можеше да спи. Струваше му се, че леглото му е ковчег, пълен с камъни. Но вече бе намерил начин да се спаси от болката. Джо Дрейтън бе намислил да се самоубие.
Грег Кингстън бе заел 10-годишния понтяк на баба си и пътуваше на север от Калифорния по крайбрежната магистрала. Носеше черно найлоново яке с емблемата на гигантите от Сан-Франциско, дънки и шапка с козирка. Баща му бе фанатичен почитател на бейсбола. Обаждаше се откъде ли не, за да разбере как е играл любимият му отбор, беше му разказвал за Мейс, Макови и Маричал, големите играчи от миналото на гигантите. Беше мрачен дъждовен ден и Грег се стараеше да кара бавно. Старата кола пъшкаше и протестираше, докато той взимаше острите завои и стръмните наклони на пътя. Преди да тръгне от бодега бе и бе изял най-хубавата храна за последните месеци, прочутата рибена чорба на Мери Кингстън, варена сьомга с картофи, лук и кисели краставички с домати, подправена с кисел сос. Прекрасно ядене за дъждовния октомврийски ден. Изсърба чорбата с хляб и квас и каза на баба си, че се кани да намери човека, който знае причината за катастрофата. Каза ли на Лайза какво се каниш да правиш? Попита тя. Това момиче има здрава глава на раменете си. Разбира се. Тя ми пожела успех. Но не точно това му бе казала Лайза. Учуден, той си мислеше за думите й. Пази се. Беше нервна и разтревожена. От какво да се пазя? Аз търся механика, който знае какво се е случило и защо баща ми и всички тези хора умряха. Какъв е проблемът? Лайза не бе същата като по времето, когато той играеше в малката лига и беше шампион по плуване. Завладяха го спомени от детството. Беше в 6-ти клас, когато започна да излиза с група хулигани. Направи си пищов за часовете по история с най-важните дати от гражданската война. Същата нощ Лайза намери пищова му и го направи на нищо. Ако от сега започнеш да мамиш, никога няма да спреш, каза му тя. После го накара да напише 100 пъти в тетрадката си законите на Лайза. Няма да лъжа. Няма да мамя. Няма да обещавам да извърша нещо, което не мога да направя. И винаги постъпвай правилно. Как ще разбера кое е правилно? Ако спазваш законите на Лайза ще знаеш. Винаги ще знаеш. Да се опита да разбере кой е виновен за катастрофата бе правилно. Защо Лайза тръгваше срещу правилата си? Дъждът се усили и студът проникваше през дрехите на Джо Дрейтън. Той стоеше върху скалите и солената вода пръскаше краката му. Чувстваше се изтощен. Отколко време не бе спал нощем? Предната нощ се събуди от същия кошмар. Плуваше сред преплетените корени на мангрови дървета в блато от гноясала кръв. Внезапно корените се разплитаха и откриваха кървави ръце и крака. Той потъваше в нощния ад. Стоеше и слушаше рева на океана. Можеше да се потопи в ледените му води. Можеше да се прероди. Ако имаше кураж, щеше да се присъедини към 288-те жертви, които бе запратил във водния им гроб. Отново отпи от бърбана, пресуши бутилката и я запрати във водата, където тя се залюля върху вълните. Разкайваше се, че не се бе обадил на сина на Тони. Щеше да се радва, ако се бе запознал с него, ако бе измолил прошката му. Внезапно голяма вълна заля скалата, намокри го и той затрепери от студ. Трябваше да си облече шлифер. Мисълта го разсмя. Душата му се бе вледенила, защо да се притеснява, че ще настине? Как да го направя? Дали да се хвърля във водата, или просто да стоя и да чакам прилива? Понякога голяма вълна заливаше брега и навлизаше на 300 метра зад обичайното място на прилива. Молеше се това да се случи. Щеше да бъде като знак от Бога. Щом Бог е разделил Червено море, защо да не може да пусне и една огромна вълна? За хиляден път премисляше как се бе стигнало до това. Бе негова грешка. Той бе разрешил на Максуел Накър да разруши работата му. Започна да назначава механици на почасово заплащане, правеха прегледите само на хартия, купуваха неоригинални резервни части. После, след катастрофата, взе чек за 700 000 долара, които Макс нарече бонус. Не бяха кървави пари. Беше бонус. Дрейтън забеляза, че чекът е адресиран до японска банка. Винаги забелязваше подробностите, в това се състоеше работата му. Забравена отвертка в контролния панел, погрешно направена студена спойка на регулатора за горивото, недобре затворен люк на багажното отделение. Забелязваше всичко. Ако пропуснеш нещо, умират хора. Друга вълна се удари в скалата и шляпна в краката му. Той потрепери от студ като мокро куче. Защо взех парите? Защо избягах? Трябваше да кажа истината и да поема вината. Истината. Никой на този свят не знаеше повече от Джо Дрейтън за самолет 102.
Спомни си как бе седнал в подобния на клуб офис по-малко от 30 часа след катастрофата. Беше 2 през нощта и там бе само персоналът, заед с прегледите на самолетите. Дрейтън си сипа кафе и отвори шкафа с папките, засрамен от факта, че знае какво ще намери. Всичко бе пред него, черно на бяло, и само той можеше да каже кое е истина и кое – лъжа. По времето на катастрофата самолетът бе на 24 години. Двигател номер 2 бе работил 49 614 часа и 19 575 цикъла. Записките по поддръжката не показваха отклонение в работата. Това бе истина. Същите записки показваха, че роторният диск е свален и проверяван 7 пъти по време на 24 годишния живот на двигателя, като последната проверка е била 8 месеца преди катастрофата. Според доклада дискът е бил демонтиран и подложен на флуоресцентна проверка за проникване в метала с помощта на ултравиолетови лъчи. Дискът е бил покрит с боя и не е допуснал проникване на лъчите в боята. В противен случай, пак според доклада, е щял да бъде сменен поради износване на метала. Според доклада, но докладът не е верен. Записките бяха фалшифицирани. Такъв тест не бе правен. Нито през април 1996 година, нито по време на предната проверка през 1994. Той добре си спомняше втория инцидент. Лонакър го бе накарал да пусне самолет 102. Двигател номер 2 на същия бе демонтиран заради корозия в дюзите на турбините. Но времето не стигаше, парите не стигаха и така проверката не бе направена. Дрейтън подписа доклада. Грег се движеше на север. Валеше като изведро. Чистачките на стария понтяк се движеха по прозореца, но не смогваха да го изчистят. Той намали скоростта. Струваше му се, че бръзди ниските тъмни облаци. Въздухът бе натежал от соления морски бриз. Пътят се виеше, прекосяваше плитки поточета, следваше покритите с секво и хълмове в посока към океана. Грег гледаше вълните, които заливаха скалите и се разбиваха в невидими ръбове. Мина през места с романтични имена – Зеленото дере, Лагуната боли нас, Руското дере. Сред звуците на дъжда, който заливаше прозореца на колата като безкраен поток от сълзи, Грег мислеше за баща си. Той бе безстрашен и смел боен пилот, а след това – предан на Атлантика командир на самолет. Като дете Грег искаше да прилича на него. Спомни си, че за 8-ия му рожден ден баща му му подари детски военноморски костюм с цяла дозина джобчета и ципове. Той обличаше костюма всеки ден в продължение на седмици, докато баба му не го накара да го съблече, за да го изпере. Мислите му се върнаха при Лайза и той си даде сметка колко много държи на нея. В началото, когато баща му му каза, че се е влюбил в момиче от долината, Грег го изгледа с невярващи очи. Има ли проблеми за теб? Баща му бе сбърчил загрижено челото си. Ще ти кажа истината, татко. Чувствам се стъписан. Опита се да си изясни какво значи Лайза за него. Спомни си, че когато бе 12 годишен, тренираше в басейна, за да подобри времето си. И в този миг я виждаше как седи и го чака, не с свирката и секундарника, а гола, с кръстосани крака, потопени във водата. Дълбоко в себе си Грег съзнаваше, че за него Лайза винаги е била повече от бавачка и сестра. Какво беше тя? Навярно любовта на детската му фантазия. Още можеше да си ги представи двамата с баща си. Бяха невероятна двойка. След като баща му загина в катастрофата, той за известно време загуби връзка с Лайза. Тя се върна в университета, а той учеше в колеж. Винаги му се обаждаше на рождения ден, но когато я канеше, тя си намираше извинения. В началото го болеше, но си мислеше, че и напомня за баща му, и за това не и се сърдеше. Един ден със свои приятели обикаляше баровете на луксозните хотели. Бяха се понапили, задяваха минувачите и се държаха като типични колежани, когато решиха да тръгнат към Фейрмонт. «Гледай! Гледай!» извика едно от момчетата, докато вървяха към фоайето. Грег се обърна и видя една двойка да се качва в бяла лимузина. «Какво има?» Той гледаше млада жена в елегантна черна рокля за коктейли, дългата и златисто-червена коса бе сресана в стилна прическа. Лайза. Лайза Фримонт в Фейрмонт. Беше с по-възрастен мъж с смокинг. Грег разпозна Максу Онакър, беше го виждал на един пикник на фирмата, когато той произнесе речи раздаде награди. Баща му го презираше и го наричаше ненаситен лицемер. Онакър бе приметнал ръка през рамото на Лайза и помагаше да се качи в лимузината. Хайде!
Подкани Грег приятелите си. Да вървим да пинем по нещо. Но вечерта бе провалена. Защо Лайза без Макс Лонакър? Грег никога не я попита, нито и каза, че я е видял, но още продължаваше да мисли за това. Атлантика бе провела годишното събрание на акционерите в Сан-Франциско и Грег предположи, че Лайза се е запознала с Макс чрез баща му. Сигурно се чувстваше самотна и щом Макс я е поканил на вечеря или на банкет, защо да не отиде? В това нямаше нищо лошо. И все пак мислеше, че е проява на нелоялност към паметта на баща му и не можеше да се отърве от мислите си. Дъждът се усили и Грег разбра, че не е преценил правилно времето за пътуване по лъкатушещия път. Все още се надяваше да стигне Медончино преди да се стъмни, но откъм океана идваше мъгла. 20-те километра от Гуалала до Пойнт-Рена между ферми от едната страна и останали от прилива езерца от другата му отнеха 40 минути. Караше между гъсти облаци по хлъзгавия път от Пойнт-Рена към Елк, отсечка с опасни завой. По-нататък пътят за Албион се виеше по крайбрежната ивица с високи скали, а още по-нататък прекосяваше тревисти морски тераси и завиваше към стария град Медончино с безразборно струпани къщи. Тогава се зае да търси Джо Дрейтън. Джо Дрейтън мислеше за Бога. Бе застанал на хлъзгавата скала и се опитваше да запази равновесие. Краката му се бяха вкоченясали. Дрейтън гледаше необятната шир на океана и разсъждаваше за Създателя. Той вярваше в съществуването на Бога. Само Бог би могъл да го прати на сцената на катастрофата, само Бог можеше да го направи свидетел на сътворение от самия него Холокост, да види тела без глави, ръце без тела, да вдишва изпаренията от горивото, да го обгръща щипещият черен дим, който не изветрява и мирише на смърт. Той газеше до колене във водата. Краката му бяха потопени в гъст торф. В праисторическото блато живееха чапли, сиви рибари и други птици. Те крачеха из плитчините и дебнеха плячката си, напълно забравили за незначителното присъствие на хората. Джо си спомняше топлината на зимното слънце, която усещаше върху врата си, но той бе влажен от студена пот. По-късно обиколи мястото на катастрофата с моторницата на стария крекър от Флорида, брадясал несретник, който вонеше на ром. Бръмчащата моторница се движеше около различни дървета и сред буклуци, разпръснати от вихъра на експлозията. Мястото скоро се превърна в нереално бойно поле, където водолазите на Националната дирекция по безопасност на транспорта се гмуркаха с специалните костюми на НАСА и се ровеха из мръсотията, а в това време снайперистите следяха за алигатори и отровни змии. Търсачите преровиха внимателно останките за части от телата на загиналите и вадеха всевъзможни неща, от покрити с кръв бедрени кости до все още работещото записващо устройство от командната кабина. Като си спомняше за тази картина, Джо бе уверен, че е видял ада. Сега бе готов да влезе там. Грег спря на два пъти, за да попита за пътя, преди да се отправи към Пойнт Кабрило Драйв и да тръгне към фара, като си проправяше път между скалите. Човекът от бензиностанцията му бе казал, че там рисуват всички художници. Той отби понтяка и го спря на настлан с пясък паркинг. Дъждът бе спрял. По небето се рееха чайки и оглеждаха езерцата, останали от прилива. Една 60-на годишна жена седеше на висок стол пред един триножник и рисуваше фара на фона на сърдитото сиво небе. Двама туристи, мъж и жена, към 40 годишни, се бяха увили като вързопи заради студа и се движеха бързо по ръба на отвесната скала. Самотен мъж с бинокъл стоеше над скалите и оглеждаше водата за китове. Близо до ръба на скалата Грег видя триножник, високо столче и платно с недовършена рисунка на разгневеното море. Платното бе прогизнало от дъжда. Къде си, Джо Дрейтън? Грег тръгна по скалата и се загледа в прилива, който бушуваше в скалите под него. В далечината, на стотина метра от брега, върху една заоблена скала стоеше мъж с червено яке. Бе останал като на остров сред прииждащата вода. Ти ли си, Джо? Вероятно имаше пътека към Канарите, но Грег не можеше да я намери. Тръгна, след това се затича към мъжа. Извика високо името на Джо Дрейтън, но кой би могъл да го чуе сред грохота на вълните? Пътеката лъкатушеше в страни от брега и за момент Грег загуби мъжа от погледа си. На Джо Дрейтън му се стори, че някой го вика, но ако не беше Бог, трябва да бе вятърът. Мислите му отново се върнаха на онзи адски ден и той за хиляден път видя сцената. Това бе неговото наказание, да агонизира и да се наслаждава на собственото си мъчение. С лодката на Крекър бяха търсили останки от двигателя и хидравличната система.
Виждаше и себе си, коленичил в няма молитва, причината за катастрофата да не е в поддръжката или по-скоро в липсата на такава. В първия час откри три парчета от кожуха на двигателя, една хидравлична помпа, няколко перки и част от мъркуч. Маркира местата с закотвени шамандури, за да могат хората от Националната дирекция по безопасност на транспорта да си свършат работата. От диска нямаше и следа. Чак когато залязващото слънце прободе очите му като скама, Джо го откри сред папрат, заобиколена от цяла плетеница бели лилии. По средата като украшение на масата за обяд на дами лежеше триъгълно парче титаниева сплав и проблясваше в лъчите на залеза. Едно единствено парче от роторния диск, дълго почти 30 см. Дар от дявола. Тогава разбра причината за трагедията. В сърцето си той я знаеше и преди да види дръскотината върху повърхността. Джо пристъпи в плитчината и издърпа парчето в моторницата, за да го огледа. В средата на диска се виждаше няколко сантиметрова кухина. Трябва да го взема. Трябва да маркирам мястото и да уведомя търсачите. Ако го бе направил, тестовете щяха да потвърдят онова, което вече знаеше, че дискът се е разбил поради устаряване на метала. Докладът щеше да бъде написан на суховатия език на техниците от лабораторията. Фрактографията, металографията и химическият анализ показаха присъствие на нитрогенно стабилизиран дефект на повърхността около цепнатината. Изследователите щяха да се чудят как е могло да се случи само 8 месеца след теста за флуоресцентно проникване. Ако дискът бе преминал изпитанието, нямаше да се счупи и да се завърти така, че да разруши хидравличната система. Лаборантите щяха да измият диска с дайонизирана вода и щяха да направят спектроскопично изследване за наличие на фосфати. Ако изпитанието за флуоресцентно проникване бе направено, както се твърдеше в подписания от него доклад, би трябвало да се открие наличие на съединението. Но те нямаше да го намерят. И тогава докладът щеше да бъде определен като лъжа. Щяха да направят на пух и прах Атлантика. Фирмата нямаше да може да се разплати и на Red Cistern, Брениф, Фронтиер и старата Панам щеше да попадне на бунището. Джо Дрейтън щеше да бъде уволнен, а може би и подведен под съдебна отговорност. И така, той се обади по клетъчния телефон на Шанг в седалището на шибаната компания, което бе разположено в една шатра. Директорът по сигурността обикаляше екипа, който се занимаваше с трагедията, за да се увери, че никой няма да даде изявление пред пресата без негово разрешение, и се разпореждаше с работниците в шатрата, пълна с комари. Дрейтън си спомняше жуженето на гласовете по време на разговора. В шатрата гъмжеше от ченгета, лекари от екипа за първа помощ, представители на Националната дирекция по безопасност на транспорта и спасителни въздушни екипи. Отвън репортерите обикаляха като лешояди, а над тях кръжаха истинските хищници. Зарови го някъде, нареди Шанг. Дрейтън не се противопостави. В дока го очакваше куриер на Атлантика с плик, в който имаше 10-100 доларови банкноти за стария крекър. Той бе изключително доволен да вземе парите и бе готов веднага да тръгне към Мексиканския залив и да зарови диска. Дрейтън отказа да го придружи, сякаш така щеше да облегчи вината си и тръгна към дома си, за да се напие. През първата година непрестанно се боеше, че ще намерят и друго парче от диска. След това започна да се моли това да стане. Уви! Предполагаше, че останките са потънали в тинята, вплетени в стъблата на водораслите. Джо бе вече в Калифорния, когато научи, че специалистите от Дирекцията за безопасност на транспорта са открили следи от експлозия в кожуха на двигателя, намиращ се на опашката. Бе поклатил глава в недоумение. Вероятно бе дело на Шанг. Как го бе направил? По някакъв начин бе намерил достъп до частите и бе оставил следи от експлозив. Блестящо отвличане на вниманието? Напълно вероятно при това, защото група кубински емигранти наистина бе отправила заплахи. В центъра на разследването застана тероризмът и ФБР отстрани следователите от Дирекцията по безопасност на транспорта. Естествено, друго доказателство за наличието на експлозиви не бе открито. Никоя терористична група не пое отговорността и причината за катастрофата не бе определена окончателно. Нещастните вдовици, вдовци и сираци загубиха съдебните дела. Животът за Атлантика продължаваше. Приливът бе вече в стихията си. Скалата на Дрейтън бе заобиколена от всякъде с вода. Пенести вълни се разбиваха в ръбовете и мокреха старите му работни ботуши с метални токове.
Вълните се разбиваха така високо, че той усещаше вкуса на сол по устните си. Вятърът се усили и свистеше през отворите в скалите на десетки метри навътре в сушата. Джо трепереше от студ и съжаляваше, че не бе взел още една бутилка. Съзнанието му бе замъглено от липсата на сън, от малкото храна и многото пиене. Десетки пъти бе стоял на същата тази скала и бе мислил да се хвърли в яростните вълни, точно както нееднократно бе решавал да се обади на Грег Кингстън и да му каже истината. Не намери кураж. Изпълни го само съжаление и само ненавист. Само една крачка по хлъзгавата повърхност можеше да облегчи болката му. Можеше да сложи край на видението на сребристия самолет, който се забива във водите, на кошмара с червенооките алигатори, които поглъщат ръце и крака, на детската обувчица, заплетена в листата на една ниска палма. Можеше да свърши в този миг. Ако имаше кураж. Но ако имаше кураж, щеше ли изобщо да бъде тук? Внезапно една вълна заля скалата, мина покрай него и се оттегли в открито море. Дрейтън се залюля на една страна, после, на друга. Размаха ръце като вятърна мелница, като се мъчеше да остане прав. След това политна и падна в солената ледена вода. Грег затича по пътеката сред скалите. Привеждаше се, за да избегне клоните на дърветата, подскачаше над корените им и накрая излезе на ръба на скалата. Чу вопъл, който му заприлича на скръбна молитва, идваща от морето. След миг съобрази, че е вятърът, който минава през арките и тунелите, издълбавани в скалите в продължение на милиони години. Внимателно приближи ръба на канарата и погледна към заоблената скала. Мъжът с червеното яке вече го нямаше там. Водата заливаше скалите, влизаше в отворите на камъните под краката му и се оттегляше. И тогава забеляза нещо необичайно. Сред сивата вода, която се разпенваше и ставаше бяла, като заобикаляше камъка в плиткото езеро от прилива, видя цветно петно. Бе нещо червено. Плисна нова вълна и червеното, каквото и да беше то, изчезна. Грег почака водата да се завърти в езерото, да се плъзне около скалите и да се оттегли. Отново го видя, червено петно във водата. По канарата се виеше стръмна пътека и той внимателно слезе, като се държеше за шуплестата канара. Под краката му се плъзгаха глина и морски камъни. На половината от пътя го плисна огромна вълна и той загуби равновесие. Хвана се за хлъзгавия ръб на канарата, изправи се и продължи надолу. Грег бе близо до водата, когато видя червения плат и разпозна мъжко яке. След това забеляза тила на мъжка глава и торбести панталони. Безжизненото тяло се носеше по водата с лицето надолу, а водата бушуваше, напираше към брега и отново се оттегляше. Не успяваше да стигне до ръба и оставаше в езерото, нищожна част от безбрежния океан. Грег не можеше да види лицето на мъжа, но знаеше кой е. Бе загубил Джо Дрейтън. Бе загубил единствената възможност да научи истината за баща си. Това бе негова непростима грешка. Ако бе намерил Дрейтън година по-рано. Ако бе пристигнал един час по-рано. Кой знае? Татко, предадох те. Грег Кингстън се разплака, риданията му преминаха в стон, който и той самият не можеше да чуе, защото бе заглушен от вятъра и плисъка на океанските вълни. 13. Черният понеделник. Къде беше снимката на съпругата му? Лайза размишляваше над този въпрос, докато се обличаше за вечерята. Поканата бе написана с писалка върху кремава хартия с сребърни кантове, особеност, характерна за личните предпочитания на госпожа Самюел Адам Струит. Толкова типично. Джери Клайн, Вигвас Кес и Лайза Фримонт бяха поканени на това, което госпожа Труит наричаше първата от многото вечери за сътрудниците. Очаквам с нетърпение нашата среща, бе написала Кони с крайно изящния си почерк. Съпругът ми е разказвал толкова много за вас. Нима, а казвал ли ти е, че възнамерявам да го чукам до побъркване? Предполагам, че не е. Той дори няма представа за това. Лайза бе очаквала да види фотография на госпожа Труит в позлатена рамка върху бюрото на съдията. Сам никога не я споменаваше в разговорите им. Нищо, освен златната халка, която изглеждаше малка върху голямата му ръка, не подсказваше, че е женен. И така, къде беше някогашната Констанс Парам, разглезената дъщеря на оттеглилия се сенатор, принцесата от Нантъкет, широко известна с изтънчения си вкус? Къде се вписваше съпругата? Някъде зад глупавото рунтаво куче, щастливо заровено в купчи на есенни листа, чиято снимка в рамка стоеше върху бюфета в стаята на господаря му. Повехнали, Констанс.
Лайза нямаше време, нямаше идеи. Щеше да бъде много по-лесно, ако съдията бе настроен да флиртува, ако той направеше първата крачка. Не бе го сторил. Значи бе не и наред да действа. Единственият начин да получа гласа на Сам е да се вмъкна в живота му и в леглото му. Изслушването на страните бе след 3 седмици. Без да има възможността да подготви материалите по делото, тя бе принудена да разчита на откъс лични разговори. Съжаляваше, че се стигна до необходимостта да използва тялото си, за да оцелее. Невероятна смесица от разнообразни чувства бушуваше у нея, бръмчеше досадно като пчела върху стъклото на прозорец. Сетеше ли се за Сам Труит, я обземаше нега, но сетеше ли се, че той е нейната цел, изпитваше болка и мрачна скръб. Желаеше го, но мразеше мисълта, че го предава. По дяволите! Защо не можеше просто да си върши работата, да започне кариерата си и да заживее нормално? Защо съм обвързана като скотва към миналото? Наистина бе несправедливо. Труит бе първият мъж, когато срещаше след смъртта на Тони и който можеше да я развълнува, а тя бе копието, което трябваше да го унищожи. Развод, безчестие, срам, кой знае докъде можеше да доведе всичко това. Мислите й се върнаха към вечерята. Би предпочела да хапне на някое тихо местенце с съдията, но той не й бе предлагал. Тази вечер щеше да има възможност да направи първата крачка под зоркия поглед на жена му. Инстинктът й подсказваше, че бракът на Труит е малко по-добър от този на Оджей и Никол и малко по-лош от онзи на Ози и Хариет. Планът й бе прост, но осеян с капани. Той може да ме отхвърли, може да ме начука, а след това наистина да ми го начука, като гласува по друг начин. Тя отвори вратата на гардероба и направи ревизия на дрехите си. За да може да влезе в лодката му, трябва първо да привлече вниманието му. Край на блейзерите и нарираните костюмчета. Нуждаеше се от нещо, с което да провери дали Усам все още има живец. Би могла да облече сако за езда с тесни панталони или ако искаше да стигне до края, дълъг бридж за езда с подходящо сако. Не, отиваше на коктейл и имаше много дрехи за такъв случай. Макс винаги бе имал слабост към Франция и често водеше Лайза на ревютата на Шанел в Париж. Да посещават столиците на модата, Милано, Париж и Ню Йорк, и да следват сезоните бе станало нещо обичайно. Той бе винаги щедър и се възхищаваше на добре облечената си любовница, която караше мъжките глави да се обръщат, докато ги настаняваха на най-хубавата маса. Тя извади някои дрехи от гардероба. Беше на път да избере туалет на Унгаро, тясна рокля от черно кадифе и копринен жоржет. Беше с голи рамене и очертаваше всяка линия на тялото й, чак до глезените. Дрехата й напомняше за тръбата от виеща се черна коприна, която Марджери Морнингстар носеше в един от любимите й романи от времето на юношеството й. Роклята бе помогнала на героинята по време на танц да очарова едно богато момче. А другите момичета бяха изглеждали като повехнали цветя, облечени в тъфта. Лайза се изучаваше в огледалото. Бе твърде слаба и твърде сексапилна. И така, можеше да облече роклята с едно рамо на Жан Колона или прозрачната от Шанел, която завършваше асиметрично като рибе опашка, и още няколко оскъдни дрешки, никога не виждани в залите на съда или в домовете на съдиите от Върховния съд. Накрая тя ограничи избора си до 2 тоалета, тясна рокля от Валентино, дълга до глезените, с паяти, подредени като рибешки люспи, и подобна на нея прилепваща към тялото дреха с леопардови шарки от Живанши. Облече и двете, като всеки път заставаше пред огледалото в предизвикателна поза като за снимка. Господи, възбудена ли съм? Разсмя се. Не се чувстваше сексапилна. Бе ужасена от това, което виждаше, срама и края на кариерата й, ако Труит разбере. И, още по-лошо, какво би направил лудият Шанг, ако се провалеше. Дългите дрехи се сливаха с високата й фигура и прилепваха като втора кожа към тялото й, подчертаваха малките й гърди, откриваха плоския й корем и изящната пропорция на бедрата й. Леопардовата рокля добавяше доста предимства с цепката си отпред. Когато се движеше, сянката между бедрата й привличаше вниманието. Тя избра леопардовата не само заради обещанията за забранени наслади, които даваше, но и заради шегата, която само те двамата с Макс можеха да разберат. Този път нямаше да сложи леопардовите уши и нямаше да си изрисува мустаци. Но все едно пак се връщаше към предишната си работа. Прекрасни аромати изпълваха къщата и Сам Труит се заслуша в потропването на тиганите и тенджерите, веселото подрънкване на сребърните прибори и хлопането на вратите на шкафовете.
Той бе седнал да прочете някои досиета и доклади за процесите, а Кони атакуваше кухнята. Тя бе невероятно добра в готвенето, изобретателна и смела, сякаш така задоволяваше някакви неизпълнени желания за творчество. Независимо дали приготвяше храна по френска или калифорнийска рецепта, или правеше домашни макаронени изделия, Кони бе в състояние да превърне храненето в празник. Тази вечер Труит се облече рано. Сложи си рядко обличания костюм, тъмно-синьо кашмирено спортно сако и широки сиви панталони, бяла риза и вратовръзка от рипс в червено и бургундско. Кони пържеше, вареше и печеше и още не се бе преоблякла. Щяха да дойдат само трима души. Труит бе казал на сътрудниците си, че спокойно могат да поканят приятелите си, но и тримата бяха отклонили предложението му. Вик Васкес бе сгоден за студентка по право от Мичиган и се бе сприятелил само с няколко души във Вашингтон. Джери изглеждаше така, сякаш не бе излизал на среща още от времето на прогимназията, а Лайза каза, че няма никой, когото би искала да покани. Това го озадачи. Те наистина бяха претрупани с работа и им оставаше малко свободно време, но все пак тя беше блестяща жена, красива и умна. Господи, защо не съм 15 години по-млад, Ерген? Сам, готов ли си? Извика Кони отдолу и това му напомни, че е женен, че е на 46 и че трябва да внимава с необмислените решения, особено ако става дума за жени. Готов и нетърпелив, извика той в отговор. Какво ще има за вечеря? Чу стъпките и по стълбите. Забрави ли? Тя влезе в стаята и лицето й потъмня. Подяволите! Наистина си забравил? Какво? Полинезийска кухня. Казах ти. За какво мислиш, че са ми тези цветя? Той чак сега забеляза, че носи няколко стръка. Поръчах червена плумерия и цъфнал бял джинджифил още преди седмици. Гласът ти бе предрезгавял от разочарование и гняв. Цяла сутрин съм ги подреждала. Тя запрати букета към него и той го пое с хрисимо смирение. Прекрасни са, каза неловко. Какъв е проблемът? Начинът, по който си облечен. Очевидно си забравил, че трябваше да се облечем в хавайски стил, а си забравил да кажеш и на гостите ни. Когато им изпратих поканите, още не бях решила какъв ще е мотивът на вечерта. Но миналия четвъртък ти казах, че ще е хавайски. Мотивът. Говежда пържола от рибицата, картофи с масло и студена бира са за мен мотивът, който си струва. Ще се почувстват неловко, каза Кони. И аз ще се почувствам неловко. Очаквах да си облечен в хавайска риза. Нямам хавайска риза. Аз ти купих. Синя, копринена, с червени хибискуси. Ще я облека, каза той без ентусиазъм. Не. Щом сътрудниците ти ще бъдат с костюми, няма да е в синхрон. Труит не можеше да разбере защо хавайската риза е толкова важна, но знаеше, че е по-добре да не налива масло в огъня. Сигурен съм, че храната е страхотна и всички ще останат доволни, без значение как са облечени, каза той. Ами аз. По бузите й потекоха сълзи. Какво за теб? Какъв пък е проблемът сега? Само аз няма да бъда на място, извика Кони. Как така? Защото ще бъда с саронг, идиот такъв. Лайза пристигна последна. Джери и Вик се мотаеха около кухнята, отпиваха пиня колада и питаха госпожа Труит с какво могат да й помогнат. Тя проверяваше дали се е затоплил паят с рибатон, който бе сложила в фурната. Бе го приготвила по-рано през деня, но бе забравила да го полее с соса от зелен лимон и майонеза, защото се бе ядосала насам. С соп чопи до кръка си, само отвори вратата и в първия миг се зачуди коя ли е тази висока жена с златисто червени коси, това дългокрако създание в рокля с леопардови шарки, която стигаше до глезените й. Тя си бе сложила огърлица от черен оникс, подходящи златни обици и обувки с високи токове и каишка отзад. Лайза. Извика той, сякаш правеше голямо откритие. Съдия Труит. Усмихна се тя в отговор. Лайза влезе в малкото антре. Дрехата й се разтвори. Цепката сякаш стигаше чак до кръста й. Очите на съдията се заковаха там, но след миг той смутено отклони поглед. Соп Чопи не бе толкова сдържан и като душеше, навря влажната си муцуна в цепката. Соп, престани. Труит почервеня и допълни, той е птичар. Е, това обяснява всичко. Смехът на Лайза се разнесе като шума на пенещо се шампанско. Труит отпъди Соп Чопи и поведе Лайза към кухнята. Искам да ви представя на Кони. Тя няма търпение да се запознае с вас.
Следващите 3 часа сам прекара като играеше с момчетата на черния понеделник. Спореха върху най-лошите дела през цялото съществуване на Върховния съд. В това време Лайза и Кони си разменяха комплименти по типичния за жените начин. За Троир бе изключително трудно да се съсредоточи и да следи разговорите около масата. Плеси срещу Фъргюсън, заяви Виктор Васкес, е едно от най-лошите решения на Върховния съд, защото легализира сегрегацията. Харесва ми роклята ви, казваше в това време Кони. На Живанши ли е? Дред Скот е още по-лошо, говореше Джери Клайн. Златната шега. Ако съдът не бе постановил, че бившите роби не са граждани, защитавани от Конституцията, нямаше да имаме случая Плеси. Дизайнът е на Джон Галиано, кимна Лайза. Така си и мислех, възкликна Кони. Стилът му е толкова смел, толкова сексапилен. Толкова неуместен, преведе си Троид думите на Кони. След толкова много години, прекарани заедно, той отлично декодираше изразите й. Кони с пуританското си възпитание не можеше да облече тясна пола за официална вечеря, нито пък прилепнали в чатала панталони за сватба в черква. Когато представи една на друга двете жени, сам забеляза как Кони потуши блесналите в очите и огънчета. Тази вечер Лайза би могла да завърти главите на мъжете и в най-изискания бар. Изглеждаше прекалено блестяща, прекалено зашеметяваща за малкия им дом. Двете жени си размениха поздрави, след което Кони си сипа червена ром след и парченце лимон и стрелна съпруга си с поглед, който казваше, кого смяташ да правиш на глупак, стара лисицо? Лайза, невероятно гъвкав леопард, правеше комплименти на Кони за традиционната мебелировка. Сякаш съм в Ню Ингланд, възхищаваше се Лайза на хола. Този стол чипандей ли е? Да, защо? В стил рококо. Много е елегантен. Троид се мъчеше да допринася за доброто настроение. Е, съдия Троид, подхвана Виктор, кой е бил най-черният понеделник? Не забравяйте Коремацо, каза Троид. Поддържал е отнемането на свободата на американските граждани само защото са имали недвижими имоти в Япония. А какво ще кажете за Троид срещу Троид? Запита Кони с тънка усмивка. В това дело всички съпрузи, които забравят мотива на вечерята, давана от съпругите им, се осъждат да присъстват на шоуто на орхидеите вместо на мача от Суперлигата. Жестоко и доста необичайно, каза сам Троид. Седяха около масата в трапезарията и привършваха онова, което само порито наричаше пайсраци, а Кони го поправяше, че е с рибатон. Просто е превъзходно, каза Лайза. И сосът е много вкусен. Тя смръщи вежди и продължи, но има нещо, което не мога да определя. Може би тарос? Близо сте. Един индонезийски плод. Очевидно добре познавате кухнята, каза впечатлена Кони. Звучи като обвинение. Помисли си Троид, сякаш Лайза бе добила епикурейските си навици в луксозни ресторанти, а не като слугува около печката. Естествено, каза Лайза. Яла съм подобно ястие в Манелебе и на Ланай, но трябва да призная, че вашето е по-вкусно. Ланай? Удиви се Кони. От години се опитвам да заведа сам на Хаваите, но той предпочита да посещава скучни съдилища. Куинс Бенч в Лондон, довърши Троид изречението й. Сам предпочита да гледа остарели адвокати с техните перуки. Това са адвокати, които имат право да пледират, намеси се Троид. Все едно. Сам, съзнаваш ли, че никога не сме били на Хаваите? Ние никога не сме били на много места, Буенос Айрес, Богота. Бодега Бей. Бе необяснимо защо се сети за родното място на Лайза. Питаше се как ли е изглеждала като дете. Чудеше се дали няма любовник в Калифорния. Защо тази спираща дъха блестяща жена беше сама? Тя беше нещо изключително. Хвърли поглед към Кони, която го изгледа с сардонична усмивка. В Саронгай с орхидеята в косите си приличаше на кинозвезда от 40-те години. По дяволите, винаги може да прочете мислите ми. След вечерята ще ми каже, че съм бил в настроението на Джимми Картер, похотлив в сърцето си. Лайза погледна Троид в очите. Бе забелязала, че вечерта той на няколко пъти бе променял настроението си. В началото, когато я поздрави на вратата, бе стъписан, езикът му се върза като на ученик. Можеше да се закълне, че се беше изчервил. По-късно се опитваше да прикрие интереса си и отклоняваше поглед, щом очите им се срещнеха. Но сега, затоплен от алкохола и горящите цепеници в камината, бе станал по-решителен.
Всичко е наред, сам. Можеш да гледаш. Можеш да ме докосваш. Тя не се съмняваше, че апетитът му се е възбудил не само от пая с рибатон. При изпълнение му с желание поглед, и беше нужно само за миг да останат насаме и да го закачи на въдицата си. Беше подготвена той да бъде сдържан. Аз съм женен, работим заедно, моето положение. Тралала. Тази вечер тя се чувстваше неустойма. Можеше да притежава всеки мъж на света. А истината беше, че единственият мъж, когато желаеше, седеше на 2 метра от нея и се усмихваше искрено и скупнеш. Привършиха с ордьовър и кон и сервира някакво екзотично ястие, приготвено в тиган с банани и кари, като разказа на Лайза колко трудно била намерила листа от ти, за да задуши бананите. Двете обсъждаха колко е важно тиганът да бъде горещ, а Вик и Джери дискутираха значението на гравираните в мрамора на фронтона думи – равенство пред закона. Джери спореше словоохотливо, че справедливостта може да бъде еднаква само ако наистина е справедлива. Вик го наричаше заблуден задник. Единственият човек, който се държеше странно, бе Троид. Той не можеше да свали очи от Лайза. Сякаш за първи път виждаше в детайли лицето й, стъписващите синьо-зелени очи, изразителните й устни. Няколко кадрици се спускаха като копринени нишки и проблясваха в червено на светлината на свещите. «Имам нужда от едно питие», каза той и тръгна към кухнята. Извади бутилка финландска водка от фризера. Беше тъкмо моментът да се поохлади. Бе фантазирал за сътрудничката си и мислите му нямаха нищо общо с нейните проучвания по делото за акта за добро поведение. Мисълта му бе насочена към недоброто поведение. Беше очарован от невероятната й красота, привлечен от обещаващата цепка на роклята и удивен от дълбочината на познанията й. Остави чашата, водката премина като горещо острие през гърлото му и се зае да сравнява двете жени. Не беше справедливо. Когато мъж и жена живеят заедно, те неминуемо се нараняват, а от раните им остават белези. Той знаеше всички слабости на кони, а тя знаеше неговите. Лайза изглеждаше толкова ненаранена от света, толкова освободена от грижи. Когато се присъедини към останалите на масата, двете жени вместо да обсъждат храната и мебелировката, говореха за съдебен процес. «Сам, нуждаем се от твоето юридическо мнение», каза Кони, като леко заваляше думите, което не беше чудно, тъй като бе пил ром цялата вечер. В пост имаше статия за един млад футболен треньор в гимназия, който бил уволнен, защото отказал да му направят тест за наркотици. Той дал ръководството на гимназията под съд, за да се върне на мястото си. «Въздържам се от мнение», заяви Троид. «Какво ще кажете вие двете?» «Да го накарат да се изпикае в бутилката», високо каза Кони. Заради Рома бостънското илустро бе отишло по дяволите. «Как можем да се отървем от наркотиците в училищата, щом учителите се друсат?» «Но тук не съществува вероятност този учител да е взимал наркотици», каза Лайза. «Освен това какво значение има, ако един способен учител и треньор обича да попуши малко трева в събота вечер? Тестът е грубо нарушение на правата на личността. Господи, сякаш слушам съпруга си. Аз съм привърженик на личната свобода, както и съдията. Без съмнение това е причината да ви назначи. Превод, назначил те, защото изглеждаш като суперманекен, а не като канцеларска мишка. Назначил те, защото иска да те чука от тук до 9-ти окръжен съд. Има и друга прилика, продължи Кони. И двамата сте дяволски самоуверени, изпълнени с справедливост. За миг всички замълчаха. После Троит се разсмя и каза. Нали виждате, дори и съдия от Върховния съд може да бъде осъждан у дома си. Думите му разсеяха напрежението и прикриха чувствата му, вътрешния му гняв. Той винаги бе прикривал истината за брака си. През всичките пропилени години бе отказвал да признае, че с Кони са двама души, които непрекъснато се карат и се наказват заради миналото. Бе провалил на празно живота си, както и Кони, чийто живот бе празен като утробата й. Само за една вечер Лайза се бе превърнала в символ и в блестящ огън. Символизираше загубената младост и на двамата й осветяваше в мрака на изречената тайна на брака им. Той беше безрадостен, без обич, просто съюз на двама упорити, които не желаеха да подобрят живота си или да скъсат нишката, която ги свързваше, както свързва двама биещи се с ножове в някой бар. По-късно Троит изпрати Лайза до колата й. Купнееше да й каже нещо различно от някоя безвредна забележка за работата й. Не можеше. Щеше да държи под ключ чувствата си.
Никога нямаше да действа, воден от тях. Докато й казваше лека нощ, забеляза сянката на кони зад прозореца в спалнята. Несъмнено ги наблюдаваше през дръпнатите завеси. Какво очаква? Че ще коленича и ще заровя глава в дрехата и като соп чопи. Чувстваше се неловко, като болен. Ръкостискането беше съвсем формално. И дума не можеше да става за прегръдка или потупване по бузата. Той взе ръката и между своите, точно както бе постъпил първия ден. Само че този път беше по-различно. Лайза вдигна глава и се усмихна. Щом очите им се срещнаха, устните й се разтрепериха. Бе настъпил мигът и тя се питаше дали ще има куража да го направи. Ако не го желаех толкова силно, щеше да е по-лесно. Беше нелепо, че го желае, но не водена от хитрина и долни мотиви. Когато му заговореше, коя Лайза щеше да бъде? Лайза, която го желае като мъж, или Лайза, която отчаяно се нуждае от гласа му? Неговата любовница ли щеше да бъде, или са конспираторът на Макс? Ръцете им още бяха вплетени. Те мълчаха. Лайза плъзна палеца си в дланта му с нежни, бавни и кръгови движения. Жестът бе красноречив и ако той се направеше, че не разбира, щеше да му го каже директно. Сам, исках да ти кажа, че можеш да ме имаш във всеки миг, в който пожелаеш. Той понечи да каже нещо, но от устата му не излезе нито дума. Палецът продължаваше движението си. Аз? Ние? Не. Промълви той след миг. Бих искал. Наистина бих искал, но... Помисли върху това. Тя леко притисна ръката му. По всяко време, сам. Където и да е. Достатъчно е да поискаш и аз ти обещавам, че ще бъде по-добро преживяване от всички, които си имал досега. Ами. Аз съм поласкан, заекна той. Но идеята не е добра. Всъщност, идеята е страхотна, но... Както казва Марк Твен, най-сигурната защита срещу изкушението е малодушието. Така че... Както казва Оскар Уайлд, най-добрата защита срещу изкушението е да му се отдадеш. Сам, ние и двамата се желаем и съзнаваме това. Тя издърпа ръката си и влезе в колата. Седна, а цепката на роклята й се разтвори. Показа се едва забележимата линия на обръснатите й косми, грееха златисти на светлината на лампата. Троид стоеше като онемял, сякаш изведнъж бе попаднал в рая. Неизречено обещание за екзотични удоволствия висеше във въздуха. Тя затвори вратата и тръгна, а сам Троид остана с видима издутина на сивите си панталони. Шанг седеше в сив Крайслер с четири врати, възможно най-незабележимата кола. Кола за ченгета. Бе седял на същото място през цялата вечер, като пиеше кафе от един термос и пикаеше в друг, като внимаваше да не ги обърка. Въпреки студа той държеше прозореца на колата отворен, пушеше и хвърляше фасовете на улицата. Бе изпушил три пакета цигари. Не бе впечатлен от къщата на съдията, малък тухлен клуб. Този човек сигурно печелеше по-малко от едно ченге, което се занимава с наркотици, поне по начина, по който Шанг бе правил това. Замисли се за шумната къща на родителите си в Бруклин, която бе невъзможно да различиш от хиляди други. Всички съседи се стремяха да направят мястото прилично, метяха пътеките, през пролетта съдяха цветя в съндъчета. Представи си как старецът му седи на входа и чете Wall Street Journal, сякаш е някой голям капиталист, а всъщност Caesar Shake and Onion не притежаваше и една акция. Той продаваше използвани мебели и тован от търговската част на Бенсънхърст. Беше мечтател и не възприемаше нещата такива, каквито са. Още чуваше тежкия акцент на баща си, когато си спомнеше как старецът го поучаваше и му обясняваше колко е велика Америка, страната на неограничените възможности. Междувременно ленивото копеле седеше в задната част на магазина, пиеше чай с приятелите си и си мислеше, че поредното старо канапе с повредени пружини ще се продаде само. Можеше да види тила на стария скъсо подстригана коса. Изглеждаше по същия начин, както и преди 30 години, когато бе слязал от лодката. Шанг си спомняше люляковия аромат на ефтино деколон. Баща му вонеше на бръснарница и Шанг усещаше как го заливат вълни от гадостен мирис, още преди да го види как заобикаля купчината използвани масички за кафе, струпани в един от ъглите на тъмния магазин. Баща му беше слаб човек, но и майка му го унижаваше непрестанно с вечните си обвинения и гневни изблици. Беше жена с високо и широко чело, черната и коса бе опъната назад в жестоко стегнат кок. Тя възпитаваше Теодор Шейкениън като му даваше уроци по жестокост с опакото на ръката си.
Щом искаш нещо, трябва да си го вземеш, казваше му тя. Не го ли направиш, друг ще те изпревари. Тя подценяваше съпруга си и многократно го използваше като пример за неспособност и провал. Има една дума, която баща ти така и не научи, мдбасмс. Момчето бе стъписано. Не бе чувало подобна дума, а и не можеше да я произнесе. Не можеш да правиш бизнес, ако седиш върху задника си, поясни тя. Родителите му рядко говореха за родината си, като че ли бяха израснали в Америка, макар и с акцент от Централна Европа. Шан бе подочул от разговорите неща, които го караха да мисли, че е с цигански происход, но никой не му го каза направо. Имаше братовчеди в Нью-Джерси, които един месец работеха като строители, на следващия, като водопроводчици или електриджи. Рекламата върху вратата на пикапа им се променяше, но не и инструментите им. Имаше един чичо, който бе в затвора заради кражба с взлом, а друг – за измама. Шан бе на 11 години, когато племенникът на майка му, Стефан, се появи един следобед у дома им. Беше полицай в района около реката в Джерси Сити, но не се обличаше като такъв. Носеше двореден кафяв костюм с копринена кърпичка в джобчето и караше чисто нов Thunderbird. Излез да се повозиш с братовчет си, каза майка му. Той ще те научи на такива неща, които никога няма да чуеш в училище. Те подкараха из предградията на Кънектикът и Стефан го попита. Как мислиш, Теди, кое е по-доброто, да откраднеш малко или да откраднеш много? Момчето помисли, че това е подвеждащ въпрос, и отвърна. Нито едното, нито другото. Най-добре е да не се краде. Ти си същият като баща си, с неудоволствие се усмихна Стефан и плесна момчето през ушите. От очите на Теди потекоха сълзи. Стефан посочи една къща в стил Тюдор и го запита. Как мислиш тези хора са се здобили с парите си? Като са продавали стари мебели? Като са работили в някоя фабрика? Не знам, отвърна Теди. Ушите му звънтяха. Слушай, въоръжен човек може да открадне малко. Ченгес пистолет може да открадне повече. Но хората, които живеят тук, използват умовете си. Той посочи челото си. Косата му бе намазана с брилянтин, вълниста и сресана назад. Тези могат да откраднат много. Използвай ума си, Теди. Шанг запомни съвета на братовчет си, но също като него и той започна като крадеше малко, използваше значката си и плашеше местните хулигани. Вземаше по 20 тачка от чекмеджетата на касите по нощните барове и шантажираше наркопласьорите. Чак когато напусна полицията и отиде да работи за Кацуши Какоширо, се замисли за голяма кражба. По-рано същия ден Шанг бе разговарял по телефона с Осака. Един от подчинените на Коширо искаше доклад за развитието на делото. Шанг го увери, че всичко е наред, да върви в кръчмата и да пие едно саке за негово здраве. Но не беше наред. Шибана работа? Шанг планираше да се справи с делото преди истината да стигне до ушите на Коширо. До този момент пръстите му бяха непокътнати и той нямаше намерение да набира телефонните номера с лакътя си. Седеше и наблюдаваше как Лайза се сбогува с съдията и следеше за някакъв жест, който да му изясни нещата. И наистина го видя. Прекалено дълго ръкостискане. Но все пак нещо не беше наред. Нещо в жестовете на съдията, вдървени и неловки, му подсказа, че играта в леглото още не е започнала. Лайза, гълъбче, опитваш се да го постигнеш, но ти трябва малко помощ от Чичо Шанг. До вечера, произнесе на глас Шанг, ще ти дам в ръцете делото на Атлантика. Можеш да ми благодариш по-късно. Тя се качи в колата си и потегли. Двете момчета бяха излезли от къщата и бъбреха на тротуара. Мършавият навярно бе Васкес. Дебелакът се качи в бяла Тойота. Штом Клайн запали колата си, Шанг също включи стартера. Джери се насочи към Уисконсин Авеню. Шанг зави в обратна посока и го последва. На първата пресечка беше на две коли зад него. Дебелакът караше като бабичка и мислите на Шанг се рееха свободно. Хей, Лайза, правя ти голяма услуга. Спасявам живота ти. Как ще ми изкажеш благодарността си? Сам Троид влезе в спалнята като се опитваше да прикрие възбудата си. Господи, нямаше да съм по-твърд дори ако голото и тяло се търкаше в моето. От кога не бе реагирал по този начин, от кога не бе изпитвал страст на физиологическа нужда? По колко плаща Чичо сам на твоите сътрудници? Кони седеше пред туалетката и сваляше грима си. Какво? Сам почти се изненада, че открива съпругата си в спалнята. Не знам. 43 000.
там някъде. А откъде госпожица Фримонт има средства, за да си позволи дизайнерски туалети и бижута, правени по поръчка? Троит реши, че въпросът не изисква отговор, още повече, че той не се интересуваше от цената на туалета, а от онова, което беше под него, и не отговори. Свали сакото си. Усещаше топлината на палеца и в дланта си, а шортите му още бяха издути. Тя естествено пести пари като ходи без бельо. Какво? Не ми казвай, че не си забелязал. Не съм. Не се виждаха очертания на бикини и задникът ти имаше прекрасен вид, не мислиш ли, сам? Както и кометата Кохолтек, това е останало незабелязано от мен. Троит продължаваше да се съблича и купнееше Лай, за да е в спалнята до него. Семейството и богато ли е? Кони нанасяше крем върху лицето си. Тя няма семейство. Кони се разсмя и се обърна към Сам. Уважаеми господин съдия, всеки има семейство. Само че някои хора не желаят да говорят за своето. Всичко, което знам, е, че баща е бил професионален рибар, а майка е била домакиня. И двамата са починали. Сам Троит бе останал по бельо и искаше да мисли за Лайза, за нейното предложение, за сладката тайна, прикрита под прилепващата рокля. Не искаше Кони да прекъсва мислите му. Странно, нали? Каза жена му. Ако наистина е дъщеря на рибар и само преди година е завършила университета, би трябвало да е натрупала заеми, а не гардероб от Живанши. Ако трябва да отгатвам, бих казала, че е нечия държанка, което пък означава, че има морала на улична котка. Стига, Кони, тя е изтънчена и интелигентна млада жена. Спести ми подробностите от биографията й, Сам. Аз не съм от вчера. Изненадана съм, че не пъхна пръстите на краката си в дрехата и по време на вечерята. Спи ми се, Кони. Не ми е до това. Сам, разсмиваш ме. Какво откриха от ФБР? Нежелани връзки, наркотици, необясними източници на средства? Какво да открият? Те проверяват съдиите, не и сътрудниците. Шегуваш се. Ние изискваме само характеристика от университета и проверяваме препоръките. Кони се разсмя от сърце, както преди години, и той се сети за Нантъкет, одеялото и луната. Какво е толкова смешно? Каква ирония? По-лесно е да получиш работа във Върховния съд, отколкото да станеш гимназиален футболен треньор. 14. Разправата. Шанк наблюдаваше как бялата Тойота влиза в паркинга на търговската част на града, в приятната част на проститутките, хомосексуалистите и търговците на крек. Паркингът, както и Денис, бяха отворени денонощно. Какво има, дебелако? Каза на глас Шанк, намали и отмина паркинга. Дори и цивилен като Джери можеше да забележи колата, която бе зад него, откакто напуснаха Джорджтаун, ако го последваше и на паркинга. Шанк бе изненаден, че дебелакът пое по този път. Помисли си, че е тръгнал да си купи някоя черна проститутка с високи токове и платинена перука. Кой друг би пожелал да легне с момче като Клайн? Не, че имаше нещо лошо в една търговска сделчица. Шанк бе придумвал за орален секс безброй проститутки, а в замяна им бе обещавал да не ги закача си с фабрикувани обвинения за наркотици. Това той наричаше услуга срещу духане. И изведнъж в огледалото за обратно виждане забеляза, че Клайн е на пътя. Явно нямаше намерение да забърше някое работещо момиче. И точно на това място някой ще насече дебелият и задник и ще го прати в голямата небесна библиотека. Шанк паркира на последното останало незаето място на улицата, запазено за инвалиди. Извади специалната лепенка, която си бе приготвил от порано. Човек никога не знае кога може да му потрябва нещо необичайно, лекарска престилка, стетоскоп, каска и идентифициращо картонче или пък дори лепенка за инвалиди, само и само за да може да влезе в места, където се предполага, че няма работа. Изчака известно време, после тръгна след Клайн по край заложни къщи, питие продавници и барове за извратени. Мършави чернокожи стояха отпуснато на входовете и отпиваха от бутилки, увити в книжни пликове. Един плешив мъж с златна обица промърмори нещо на Шанк. По дяволите! От това място го побиваха тръпки. Какво правеше Клайн тук? На половината дължина на блока момчето спря, огледа се в двете посоки и хлътна в едно кино. След 30 секунди същото направи и Шанк. Невероятни филми, гласеше рекламата. В фоайето имаше плакат с надпис «Момчетата сол и пипер». На снимката се виждаше как един чернокож прегръща отзад бял мъж, гол до кръста.
Хора от различни раси ту влизаха, ту излизаха. Развратници и педофили, предположи Шанг. Това, което имаме тук, също е благоприятна възможност. Клайн влезе в салона и тръгна по пътеката между редовете, като внимателно оглеждаше повечето празни столове. Шанг стоеше на входа и търпеливо чакаше очите му да се приспособят към тъмнината. Въздухът бе спален, миришеше на мухлясал килим. Вони ужасно, помисли си Шанг. Някои от хомосексуалистите си слагаха масло върху пуканките, като използваха соса на приятелите си. На екрана едно ченге спрямо мотоциклетист, чернокош младеж с бръсната глава и фланелка, под която ясно изпъкваха мускулите му. Момчето вървеше бавно. Отмина няколко двойки, две момчета, които се бяха прегърнали и пъхнали, както предположи Шанг, взаимно ръце в панталоните си. Няколко самотни шепнешком насърчаваха околните. Клайн стигна до първия ред, обърна се вдясно и тръгна по другата пътека. Макар че не си намери партньор, не обърна внимание на Шанг и го подмина. Шанг отново се загледа в екрана, където черното момче ближеше устни и гледаше в огледалото за обратно виждане ченгето, което говореше по радиостанцията си. Бе вдигнало краката си с високи ботуши. Под шлема му се подаваха няколко изрусени кичура. Клайн бе на няколко крачки от Шанг и той меко му извика. Здравей! Джери спря и се обърна към Шанг. Ти си хомо, нали? Аз съм дяволски добър чукач. Сам ли си? Не. Тук съм с Марион Бари. Той духа на някого в мъжката туалетна. Не сме ли всички сами? Отвърна Шанг. Метасексуално имам предвид, за приказки и чукане. Ти си забавен. Издръжлив шибан чукач. Може ли да седна? Шанг поведе хлапето към един стол и се тръщна на съседното място. Известно време мълчаха и гледаха филма. Ченгето слезе от мотора си и приметна крак върху него така, че през тесните панталони се виждаше члена му. Джери гледаше Шанг, а той на свой ред гледаше как чернокожото момче стрелка похотливо с очи Ченгето. Казвам се Джим, прошепна Джери в ухото на Шанг. Аз съм господин Уайт. Шанг се сети за Харви Кайтел от глутница кучета и за приятеля му, който непрестанно повтаряше, начукаш ли ме на сън, по-добре да се събудиш и да се извиниш. Наистина ли искаш да ти казвам господине? Искам да ме наричаш господин Уайт, изръмжа Шанг. Хлапето се размекна, сякаш му доставяше удоволствие да му нареждат какво да прави. Ще ме вържиш ли? Какво? Тук ли? Не, у дома. Разбира се. Ще те вържа на всички бойскаутски възли, ако искаш, ще те стегна така, че ще заквичиш като прасе. В главата му се въртеше главната тема от избавлението и нетбюти. До него Джери Клайн пухтеше и шаваше, сякаш някой го гаделичкаше. Да вървим, каза Шанг. По-късно. Нека да погледаме малко. Можем да си поговорим. Да поговорим? За какво? На екрана ченгето съставяше акт на чернокожия. Бе свалил шлема си и си бе сложил слънчеви очила с огледални стъкла. Косата му стигаше до раменете, бе заобиколен от хомосексуалисти в униформи. Ченгетата имаха вид на отхвърлени от града хора. След миг Джери сложи ръка върху бедрото на Шанг. Няма да ме нараните, нали, господин Уайт? Напротив, ще разбие малкото ти сърце. Искам да кажа, като отидем у дома. Няма да ми правите нищо, от което боли. Обичам да ме измъчват, но... Шанг не бе сигурен какво очаква да чуе момчето. Никакви грубости, търсачо на силни усещания, обеща той. Така добре ли е? Благодаря. Джери се наведе към него и докосна ухото му с устни. Шанг изсумтя като се мъчеше да се пребори с силното си желание да го удари право в лицето. Ченгето свали колана с кобура и ризата си, като показа зърната на гърдите си. Шанг бе пропуснал за връзката, която доведе до този развой на действието. Чернокожият бе разкопчал панталоните си и бе извадил члена си, с размерите на магнум. 44, пурпурно-червен и възбуден. Напомняше на главата на кобра. Момчето започна да търка Шанг през панталоните. Той го остави, защото не виждаше начин да отидат в жилището му. Крачка в осветения асансьор и на следващия ден някой любопитен съсед съобщава на ченгетата. По-добре да свърши работата в киното. Не му беше зле, докато Джери си играеше с него. Възбуди се. Странна ситуация, гледаше ченгето и чернокожото конте на предната седалка на колата, а Джери го възбуждаше в тъмнината на киното. Смучи го. Шанг грабна момчето за врата и го застави да се приведе към скута му.
Джери тромаво коленичи между краката на Шанки свали ципа му. Ченгето бе налапало пениса на чернилката, а Джери смучеше члена на Шанки и го притискаше с палец и показалец. Дебелакът не прави това за пръв път. Не се справя зле. Шанк го направляваше, като притискаше главата му, здраво заровил пръсти в мазната му коса. Мислеше за фаталността на постъпката си. Не би могъл да каже никому. Всеки би помислил, че се е възползвал от услугите на момчето, а той всъщност вършеше работата си. Все още на колене и без да отваря уста, Джери се опита да каже нещо, но Шанк чу само свистене и попита. Какво? Момчето се отстрани и Шанк почувства хладния въздух върху члена си. Обещай ми, че няма да се изпразниш в устата ми. Честен кръст. Хайде, смучи. Шанк отново напъха члена си в устата на момчето. На екрана чернокожият бе положил пениса си върху цялото лице на Ченгето и Шанк усети как напрежението в тестисите му нараства. Джери бе поел члена му дълбоко, чак до гърлото, и наистина се стараеше да го задоволи. Време е да вървим, Джери. Шанк плъзна ръце от косата на Джери и притисна адамовата му ябълка. Той се задави, отдръпна се и пенисът на Шанк се изплъзна от устата му. Така не се прави, изламоти момчето. Спираш въздуха на човек, който се старае да увеличи. Млъкни и продължавай да смучеш. Шанк намести члена си в отворената уста на момчето и увеличи натиска върху врата му. Джери затвори уста и се опита да се отдръпне, но Шанк не го пускаше. Пръстите му се забиваха все по-дълбоко. Джери се опита да се изплюе и да се освободи от клещите на Шанк, но не можа да помръдне. Не му стигаше въздух. Изяш ме, Джери. Джери се смръзна, отвори широко очи и изгледа Шанк с ужас. Съжалявам, Джери, с сарказъм произнесе Шанк. Наруших ли концентрацията ти? Джери се опита да каже нещо, но се задави. Да, знам името ти. А сега продължавай да смучеш. Шанк приплъзна бедрата си напред и пенисът му опря в гърлото на момчето. Време бе да се извадят сливиците му. Лавата бликна и облят от топлина, Шанк затвори очи и се опита да прекърши врата на Джери. Момчето се бореше, но не можеше да помръдне. Въздухът напусна тялото му. Той трепереше. От клепачите му потече кръв, а ларинксът му изпращя като счупен ядец на пиле. Шанк се изпразваше в отворената уста на момчето, с затворени очи, за да не го вижда. Джери Клайн го нямаше. В съзнанието си Шанк виждаше друг, който би могъл да го задоволи. В славния миг на оргазма Шанк се взираше в ужасеното лице на Лайза Фримонт.